статуите изплуваха от пелената на проливния дъжд две по две, застинали във времето гиганти. Дългите години бяха изтрили чергите на лицата им и сега всичките бяха еднакво неразпознаваеми. Водата се стичаше по гладкия мрамор, капеше от бради и брони, от протегнати в заплаха или благословия ръце, отдавна ампутирани от времето до китката, до лакътя, до рамото. Някои от статуите имаха бронзов обков, огромни шлемове, мечове, скиптри, корони или лаврови венци, те бяха позеленели и от тях сега се стичаха мръсни струйки по лъскавия камък. По същия начин, по който изплуваха от дъжда двама по двама, потъваха обратно в него, отминаваха назад и се стопяваха в мъглата на забравата. Императорите, каза Баяс, стотици години, измерени в исторически фигури, извърнал нагоре глава, с изложено на дъжда лице, Джизал гледаше как владетелите от древността се нижеха покрай тях и надвисваха заплашително над изронения път, докато накрая вратът не го заболя от продължителното огъване назад. Тези статуи бяха два пъти по-високи и много повече от онези в Агрионт, но приликата помежду им предизвика него внезапна носталгия. Точно като кралския булевард Фадуа. Хеме и Сумтя Баяс. Ти откъде мислиш? Съм взел идеята, Джизел тък му започваше да осмисля странните думи на магиосника, когато забеляза, че се приближават към последната двойка статуи. Едната беше силно наклонена на страни. Спри руцата, извика Баяс, вдигна мокра длан нагоре, а с другата дръпна юздата на коня си. Пред тях не само нямаше повече императори от двете страни на пътя, нямаше го самия път. В земята зееше дълбока пропаст, огромна пукнатина в каменната плътна града. Напрегнал очи, в далечината, Джизал едва успя да различи от срещната страна, отвесна на зъбена скала и ронеща се пръст. В смътните очертания на стени и колонито се появяваха, то изчезваха от поглед през талазите на проливния дъжд. Лонгфуд се покашля. Мисля, че няма да продължим от тук. Джизал много внимателно се наведе от седлото и надникна в бездната. На дъното й препускаше тъмна река. Кипеше, пенеше се, дълбаеше измъчената земя под основите на града. Насред това, подземно море стърчаха срутени стени, разбити кули и разпукани като черупка на орех чудовищно огромни сгради. На върха на една килната колона все още стоеше статуята на отдавна загинал герой. Някога реката му сигурно е била вдигната триумфално, но сега изглеждаше така: все едно е протяга отчаяно, за да бъде измъкната от водния кошмар почувствал внезапен световъртеж, Джизъл се дръпна отново назад на седлото. Не, не мисля, че ще минем от тук, дрезгаво рече той. Баяс си изгледа мрачно кипящата водна маса. Тогава трябва да намерим друг път, и то бързо. Градът е пълен с подобни пукнатини. Дори по права линия все още ни чакат мили път, а накрая имаме и мост за прекусяване. Стига още да е здрав, намръщи се Лонгфуд. Здрав е, Канедиас строеше така, че творенията му да са вечни. Първия магус вдигна поглед нагоре. Вече започваше да се смрачава, сивото небе сякаш се беше прихлупило още по-низко над главите им. Не можем да си позволим да се мутаем, така няма да успеем да излезем от града, преди да се е стъмнило. Джизъл му хвърли ужасе ударение на поглед. Ще прекараме нощта тук, очевидно, кисело отвърна баяс и извърна коня си. След като напуснаха булевард Калайн и тръгнаха по по-тесните улици, руините сякаш започнаха да ги притискат от всички страни. Джизал се взираше напрегнато в заплашителните им сенки, които изникваха една по една от сумрака. Единственото по-страшно нещо от това да бъде обкръжен от тези останки денем беше да остане сред тях по-тъмно. Предпочиташе да прекара нощ в Ада вместо в този град. Всъщност, щеше ли да е по-различно? Реката препускаше отдолу в този сътворен от човешка ръка каньон, високи гладки каменни откоси. В примчена, в ограниченото пространство, великата аос се пенеше и бушуваше с невероятна мощ. Захапваше свирепо гладкия мокър камък и гневно пръскаше мъгла от ситни водни капчици, която се издигаше високо нагоре. Феро не можеше да си представи как нещо би устояло толкова дълго над този потоп. Но Бая се оказа прав мостът на Създателя беше здрав. При всичките ми пътувания в никой град или страна под милостивото слънце, не съм виждал такова чудо. Лонгфуд поклати озадачен бръснатата си глава. Как е възможно да се направи мост от метал? Но той наистина беше направен от метал. Тъмен, гладък, матов и по него проблясваха водните капчици. Прехвърляше дълбокия каньон с една единствена арка. Неочаквано деликатна паяжина от тънки метални пръти, преплетени в празното пространство отдолу. А отгоре се ширеше път от скачени метални плочи, идеално подравнени, приканващи да минеш по тях. Здрави ръбове, прецизни линии и чисти повърхности. Единственото непокътнато човешко творение, насред цял град, обхванат от бавно разложение във времето. Сякаш е бил завършен вчера, подхвърли Кай. А всъщност. Е, може би най-старото нещо в града. Бая скимна към руините зад гърба им. Всички творения на Ювен са погубени. Сринати, натрошени, потънали в забвение, сякаш никога не са били изработени. А тези на създателя не са помръднали. Ако е останало нещо да блести в този свят, това са те и блестят, защото светът около тях е избелял. И сумтя, и от ноздрите му излезе пара. Кой знае, може да останат цели и непокътнати до края на дните, дълго след като всички ние легнем в гроба. Лутър надзърна плахо в бушуващите води, явно се чудеше дали неговият гроб няма да се окаже в тях. Сигурен ли си, че ще ни издържи? В старите времена този мост носеше тежеста на хиляди дневно. На десетки хиляди. Коне, каруци и безкрайни върволици от граждани и роби минаваха по него в двете посоки ден и нощ. Ще пи издържи. Копитата на коня му зачаткаха по металните плочи. Явно този създател е бил човек с забележителен талант, промърмори навигаторът и последва Баяс по моста. Да, наистина, кай плес на юздите, но вече е изгубен за света. Следващ по моста тръгна деветопръстия, а след него, макар и с неохота, Лутър. Феро остана на място под тежките капки на дъжда, гледаше на чумерено каруцата и четиримата конници. Не й харесваше това, и реката, и мостът, и градът. До сега с всяка следваща крачка имаше чувството, че влизат в капан. Но сега вече беше сигурна в това. Въобще не трябваше да слуша Юлвей, Не трябваше да напуска юга. Тя нямаше работа тук, насред студената, мокра пустош, в компанията на тези безбожници белите. Аз не минавам от тук, каза Феро. Бая се извърна към нея. Защо? Смяташ да прелетиш ли? или просто ще си останеш от другата страна. Тя се облегна назад и скръсти длани върху предния рок на седлото. Може и така да направя. А може би ще е добра идея да обсъждате това след като излезем от града, промърмори Лонгфут, като поглеждаше нервно назад към празните улици. Прав е, каза Лутър. Това място има зловеща атмосфера. Майната и на атмосферата, изръмжа Феро. Майната ти и на теб. Защо да минавам от другата страна? Какво толкова има за мен от другата страна на тази река? Обеща ми отмъщение дърт бял мошенико, а какво получавам? Лъжи, дъжд и лоша храна. Защо да продължавам да те следвам и крачка по-нататък? Кажи, де, моят брат Иовей ти помогна в пустинята. Ако не беше той, щеше да умреш там. Дала си му дума. Дума А. Ха. Думата е верига, която лесно се къса, старче тя тръсна рязко ръце пред себе си. Все едно късаше нещо във въздуха. Ето, сега съм свободна. Не съм обещавала да ставам ничий роб. Бая си спусна дълга въздишка и се прегърби уморено на седлото. Животът е достатъчно труден и без твоята намеса, Феро. Защо? Защо винаги избираш трудния път пред лесния? Може би Бог е имал нещо предвид, за да ме създаде такава. Въпреки, че не знам какво точно. Какво е семето? Право в целта. Когато изрече думата, през лицето на стария бял премина внезапен спазъм. Семе, промърмори озадъчен лутар. Може би е по-добре да не знаете. Баяс изгледа начумерено очудените лица на другите. Не става. Ако пак заспиш за седмица, искам да знам с какво се захващаме и защо. Вече съм напълно възстановен. Сопна се Баяс, но Феро знаеше, че това е лъжа. Той изглеждаше още по-збръчкан по-устарял и по-изнемощял. Може и да беше буден, да беше в състояние да язди и да говори, но не беше възстановен. Нея не можеше да я излъже с подобни твърдения. Това повече няма да се повтори, можеш да разчиташ на... Ще те попитам пак и този път искам кратък отговор. Какво е семето? Бая я погледна изпитателно в очите и тя устоя на погледа му. Добре тогава. Ще поседим под дъжда да обсъдим нещата от живота той обърна коня си и спря на крачка от началото на моста. Семето е едно от имената за онова, за което гластрот копа дълбоко в земята. За онова, което после използва, за да направи всичко това. Това избоботи девето пръстия. Всичко това. Първия магус описа дъга около себе си. Семето унищожи най-великия град на света и опустоши земята около него за вечни времена. Значи е оръжие, предположи феро. Той е камък. Обади се неочаквано кай. Седеше прегърбен на капрата на каруцата със зареян в нищото поглед. Скала от подземния свят. Останала тук заровена от времето, когато е оспрогонил дяволите от земята. Семето е плът от другата страна. Парченце от материята на самата магия. Точно така, прошепна баяс. Поздравление, господарю Кай. Явно има поне една област, в която вече не си пълен невежа. Е, достатъчно отговорили получи, феро, един камък е направил всичко това, девето не изглеждаше доволен. И за какво ни е такова нещо, мамка му, мисля, че някои от нас вече се досещат. Баяс погледна Феро право в очите и се усмихна зловещо, сякаш четеше мислите й. А може би наистина успяваше. Не бяха тайна за никого. Истории за дяволи, копаене и древни мокри руини. Нищо подобно не интересуваше Феро. Тя мислеше как цялата огромна империя на Гуркол се превръща в безплодна мъртва земя. Как хората изчезват и императорът им потъва в забвение. Градовете й стават на прах. Мощта й остава само спомен. В главата на Феро бушуваше жажда за смърт и отмъщение. Тя се усмихна. Добре, каза. Но защо съм ти притрябвала аз? Кой е казал, че чак толкова си ми притрябвала? Хе, ме и сумтя Феро. Ако не беше така, нямаше да ме търпиш толкова време. Вярно. Тогава защо? Семето не може да бъде докоснато. Дори да гледаш в него е болезнено. След падането на гластрот, влязохме с императорската армия в опустошения град да търсим оцелели. Не открихме нито един. Само ужас, руини и трупове. Неизброимо много трупове. Погребахме стотици хиляди в огромни ями по сто тела във всяка. Работата се проточи дълго. Веднъж една от ротите попадна на нещо странно в руините. Капитанът ти го донесе на Ювенс увитов на металото си. Още преди зале слънце човекът се съсухри и умря. И цялата му рота също. Косата им опада, телата им се сбръчкаха. За по-малко от седмица всичките сто мъже бяха трупове. Но Ювен се остана незасегнат. Бая скимна към каруцата. За тази цел Канедия се направил котията и за това сега тя е с нас. За да ни предпазва. Никой от нас не е в безопасност. Никой освен теб. Защо аз? Никога ли не си се питала, защо не си като другите? Защо не виждаш цветове? Защо не изпитваш болка? Ти си това, което бяха Ювенс и Канедиас. И гластрот. Дори самият Еус, човек с дяволска кръв, рече Кай, благословен и проклет. Какво значи това? Изгледа го на Васеноферо. Ти си потомка на демони. Крайчецът на устните на Чирака се повдигна в многозначителна усмивка. Естествено, много малко от старите времена е останало в теб. Но въпреки това, не си изцяло човек. Ти си реликва. Последната едва доловима следа от другата страна. Феро понече да отвърне с някоя хаплива забележка, но бая си я сряза. Няма смисъл да отричаш, Феро. Нямаше да си тук, ако имах и най-малко съмнение. Не извръщай гръб на происхода си. Приеми го. Той е дар. Ти можеш да докоснеш семето може би си единствената в целия кръг на света, която може. Само ти можеш да го докоснеш и само ти можеш да го носиш в битка. Той се наведе към нея и прошепна. Но само аз мога да запаля пламъците му. Достатъчно горещи, за да изпепелят гуркул и да го превърнат в пустиня. Достатъчно горещи, за да превърнат в пепел калул и слугите му. Достатъчно горещи, за да заситят, че дори и да преситят жаждата ти за отмъщение. Сега готова ли си да вървиш? Цъкна с език, обърна коня си и тръгна пак по моста. Феро се вторачи на в гърба на стария бял, докато яздеше след него. Прехапа усна, облиза се и усети вкуса на кръв. Кръв, но без болка. Никак не и се искаше да вярва на думите на стария магус, но не можеше да отрече, че не е като другите. Спомни си как веднъж охапа Руф и той и каза, че майка и със сигурност е била змия. А защо не демон тогава? загледа се в цепките между металните плочи на моста и видя бушуващата отдолу вода. Намръщена, продължи да мисли за своето отмъщение. Няма никакво значение каква е кръвта ти. Деветопръстия яздеше до нея. Яздеше зле както обикновено. Гледаше право в нея. Един мъж сам взима решенията си, така ми казваше баща ми. Май същото се отнася и за жените. Феро не отговори. Дръпна юздите и изостана назад от другите. Жена, демон, или змия, нямаше никакво значение. Искаше единствено да накара гурколите да си платят. Омразата й беше силна и с дълбоки корени. Топло и познато чувство. Най-старият и другар. На нищо друго не можеше да вярва. Феро последна слезе от моста. Хвърли още един поглед през Рамо, преди да поеме отново през разрушения град. Погледна към руините, от които бяха дошли, едва забележими в далечината, обвити в булото на дъжда. Се-се, тя дръпна рязко юздата и впери мрачен поглед над буйната река. Очите й зашариха по стотиците празни прозорци и врати, по стотиците заенали покнатини и дубки в разрушените стени. Какво видя? Чудо себе си разтревожения глас на девето пръстия. Нещо, но вече не го виждаше. По протежението на реката останките на сградите лежаха празни и безжизнени. На това място не е останала жива душа, каза Баяс. Тъмнината скоро ще ни застигне. Не знам за вас, но аз предпочитам да имам покрив над старите си кости за през нощта. Очите ми погаждат номера. Феро на вас и вежди. Дяволски или не, очите никога не и погаждаха номера. Имаше нещо в града. Усети го. Наблюдаваше ги. Късмет. Ставай, лутър. Клепачите на Джизъл потрепнаха и се открехнаха. Светлината беше толкова ярка, че той не виждаше нищо наоколо. Изпъшка, примигна, и засенчи очи с ръка. Някой разтърсваше рамото му. Девето пръстия. Трябва да тръгваме. Джизал се надигна и седна. В тясната стая нахлуваше ярка слънчева светлина. Лъчите падаха право върху лицето му и осветяваха сноп от ситни прашинки във въздуха. Къде са останалите? Изграчи с набъбнал от съня език. Рошавата глава на северняка посочи към високия прозорец. Джизал едва различи, примижал силуета на брат Лонгфут той стоеше до прозореца с захванати на гърба ръце и гледаше навън. Навигаторът ни се наслаждава на гледката, а другите са отпред, подготвят конете за път и обмислят маршрута. Реших, че още няколко минути под одеялото ще ти дойдат добре. Благодаря! Няколко часа щяха да му дойдат още по-добре. Раздвижи внимателно челюсти. Имаше кисел вкус в устата. Притисна леко език в болезнените дубки във венците си и в цепката на устната. С всеки ден оттокът намаляваше. Вече почти беше свикнал с него. Дръж, Джизъл вдигна очи и видя, че деветопръстия му подхвърля сухар. Понече да го хване, но болната му ръка не се справи с задачата и сухарът падна в пръха на пода. Севернякът вдигна рамене. Малко мръсотия няма да те убие. Напълно си прав. Джизъл вдигна парчето от земята и ступа го с на ръката си и отхапа, като внимаваше да дъвче от към здравата страна на устата. Отметна одеялото, претърколи се и се изправи сковано. После направи няколко крачки, като пазеше равновесие с разперени настрани ръце. Как е кракът? Попита го деветопръстия. И по-зле е бил, но е бил и доста по-добре. Куцаше тежко, почти не можеше да го прегъва. Штом отпуснаше тежестта си на него, усещаше болка в коляното и глезена. Поне можеше вече да ходи, а и всяка сутрин се справеше все по-добре. Стигна до грубата стена, затвори очи и пое дълбоко въздух. Идеше му едновременно да се смее и да плаче от облегчение, толкова доволен беше, че отново стои на краката си. От сега нататък ще съм благодарен за всяко движение и всяка стъпка. Това ще мине след ден-два. Охили се деветопръстия. После пак ще почнеш да мрънкаш за храната. Няма, заяви твърдо Джизъл. Е, хубаво, седмица да е. Отида до прозореца в далечния край на стаята и сянката му се разтегли по прашния пот. Междувременно е лавиш това, кое? Джизал подскача до прозореца, застана до брат Лонгфуд и се облегна на грапавата колона отстрани. Задъха се тръсна болния си крак. Погледна навън и челюстта му увисна. Бяха някъде на високо, на върха на склон или хълм над града. Току-що изгрялото бледо жълто слънце беше на нивото на очите му. Над него небето беше изсветляло и ясно, тук-там с почти неподвижни бели облачета. Гледката на Олкъс беше зашеметяваща, независимо че градът беше огромна руина и бяха минали стотици години от рухването му. Под прозореца се разкриваше килим от разрушени покриви и порутени стени, ярко огрени от слънцето или потънали в дълбока сянка. Над него се издигаха величествени куполи, високи кули, гордо изправени колони и превъзходни арки. Джизал видя огромните площади и широките булеварди. Отдясно в тази каменна гора реката отваряше дълбока просека. Слънцето блестеше в накъдрената и повърхност. Докъдето стигаше погледът му, Джизал виждаше само мокър камък, в който се оглеждаше утринното слънце. Ето за това обичам да пътувам. Пошепна Лонгфуд. В един единствен миг всичко се промени и идването ни тук придоби смисъл. Има ли друга такава гледка? Колко хора могат да се похвалят, че очите им са зървали подобна прелест. Тримата сега стоим пред прозорец към историята, пред портал към отдавна забравеното минало. Не ще мечтае вече аз за прекрасния талинс, облян в червения изгрев на слънцето. Нито за Унап сияещ под синия лазур на небесата по пладне, нито за осприя, гордо кацнал на планинските склонове чието светлини в сумрака на спускащата се нощ греят като ясни звезди в небето. От този ден нататък сърцето ми принадлежи на Олкъс, истинска перла в короната на градовете. Така съвършен в смъртта си, че не дръзвам да си представя как ли е изглеждал приживе. Възможно ли е някой да не остане смаян при вида на това великолепие? Възможно ли е някой да не онемее при гледката на куп стари сгради, изръмжа феро зад гърба му? И е крайно време да се махаме от тук събирайте си нещата, каза тя и тръгна към изхода. Джизъл погледна през рамо към грейналите руини в далечината. Нямаше спор, че гледката беше великолепна, но в нея имаше и нещо плашещо. Великолепните сгради на Адуа, величествените стени и кули на Агрионт, всичко, което досега беше смятал за прекрасно и величествено, вече му изглеждаше като непретенциозна, скромна имитация. Почувства се нищожно малко и неоко момченце, което идваше от варварска страна и живееше в мрачни, прозаични времена. С радост се отдалечи от прозореца и остави перлата на градовете в миналото, където и беше мястото. Олкъс нямаше да спохожда неговите сънища. Кошмарите, може би. Утрото преваляше, когато стигнаха до единствения все още оживен площад. Огромно пространство, претъпкано от край до край, с неподвижна безмълвна тълпа. Тълпа, издялана от камък. Имаше всякакви статуи в всевъзможни размери и материали. Имаше черен базалт и бял мрамор, зелен алабастър и червен порфир. И още стотици видове камък, чието имена Джизъл дори не знаеше. Разнообразието беше само по себе си тревожно, но приликата между тях беше онова, което го обезпокои повече. Нито една от статуите нямаше лице. Чертите на огромните лица бяха одялани и вместо тях бяха останали безформени петна. По-малките бяха изсечени изцяло и на мястото им заеха на дубки. По гърдите, ръцете, шиите и челата им бяха изсечени грозни надписи на език, който Джизъл не разпозна. Като всичко с дори вандалското обезобразяване на статуите беше в грандиозни мащаби. През средата на зловещото сборище имаше пролука достатъчно широка, за да мине каруца. Джизъл яздаше начело на групата. Чувстваше се като на парад, само че сред тълпа от обезличени зрители. Какво се е случило тук? Почуди се той. Баяс вдигна поглед към една от главите, която сигурно беше поне 10 разкрача висока. Очите и носът бяха изсечени, но устните бяха строго стиснати. По едната буза беше дълбоко издялан груп надпис. Когато гластрот влезе в града, даде на прокълнатата си войска един ден, за да се отърват от жителите. Да дадат воля на яроста си, да заситят жаждата си за грабежи, изнасилвания и убийства сякаш такава жажда може да има насита. Деветопръстия се покашля и се размърда неловко на седлото. После им заповяда да свалят всички статуи на Ювенс в града. От всеки покрив, от всяка зала, пиедестал или храм. Фолкас имаше много статуи на моя господар. Все пак градът бе негово творение. Но Гластрот прояви огромно старание. Издири ги до една и ги събра на този площад. Обезобрази ги, и ги изписа с отвратителните надписи. Не са били много щастливо семейство. Джизъл никога не се беше разбирал кой знае колко с братята си, но това беше повече от прекалено. Отмести глава от протегнатите пръсти на гигантска ръка, отрязана до китката и изправена нагоре. По нея имаше грубо издялани символи. Какво пише? Повярвай ми, по-добре да не знаеш, намръщи се баяс. От едната страна на тази армия от статуи се издигаше колосална сграда, огромна дори в сравнение с заобикалящото я гробище на гиганти. Стълбите към входа й бяха високи като градска стена, а колоните на фасадата й бяха дебели като кули. Фронтоните им бяха украсени с протрити от времето надписи. Баяс спря коня си отпред и погледна нагоре. Джизъл спря до него и погледна нервно останалите. Да вървим. Деветопръстия се почеса по брадата и тревожно се озърна. Искам да се махна от тук, колкото може по-бързо, и никога повече да не се връщам. Кървавия девет се бои оценките, а изхили се баяс. Да ми бяха казали, нямаше да повярвам. Всяка сянка е хвърлена от нещо. Израмжа севернякът, но първия магус беше непоколебим. Имаме време да поспрем, каза той, докато се смъкваше от седлото. Вече сме близо до края на града. Най-много час и сме вън. Може би ще намерите това място за интересно капитан Лутър също както и всеки друг, който реши да ме придружи вътре. Деветопръстия изруга на своя език. Хубаво. По-добре да вървя, отколкото да чакам отвън. Добави. Успяхте да събудите любопитството ми, каза Лонгфуд и скочи от седлото. Трябва да призная, че за разлика от вчера, в дъжда, днес, на светло, градът не изглежда никак страшен. Наистина не виждам откъде е тази лоша слава, която му се носи. Никъде в кръга на света няма подобна колекция вълнуващи реликви от миналото, а аз съм любопитен човек и не се срамувам да си го призная. Точно така, никога до сега не съм, знаем какъв си и със каферо. Аз оставам да чакам тук. Прави каквото искаш. Бая свали жезала си от седлото. Както обикновено. Сигурен съм, че докато чакате, двамата с господаря Кай ще се различате взаимно скуп забавни истории. Почти съжалявам, че ще пропусна такова веселие. Феро и Чиракът си размениха на въсени погледи, а останалите тръгнаха между статуите към широкото стълбище. Най-отзад си изкривена от усилие, физиономия, куцаше Джизъл, минаха през големия колкото къща портал и влязоха в хладната сумрачна и притихнала сграда. Помещението напомняше на Джизал за камерата на лордовете Фадуа, само че беше много по-голямо. Просторна кръгла зала като гигантска купа, в чието стени са изсечени банки за сядане – бяха издялани от многоцветен камък, от който сега цели парчета бяха разбити и пръснати по пода. Дъното на огромната купа беше заринато с натрошен камък и мазилка. Останки от сринатия покрив. А, великият купол е паднал. Баяс примижа към ярко синьото небе, през зейналата на тавана дупка. Уместна метафора, промълви той, докато заобикаляше внимателно по извитата пътека към мраморните банки. Джизал изгледа на мръщен огромната площ на останалия таван и си помисли какво ли ще стане, ако от него се изрони парче и се стовари на главата му. Съмняваше се, че този път Феро ще успее да го зашие. Нямаше никаква представа защо Баяз го доведе в тази зала. Но същото можеше да каже и за цялото пътуване. И наистина често си го казваше. Пое дълбоко въздух и закуца след първия магос. Деветопръстия го последва по петите ехото от стъпките им изпълни огромното празно пространство. Лонгфуд запристъпва внимателно покрай камъните по пода и се загледа в тавана с интерес. Какво е това място? Извика той и гласът му отскочи многократно от извитите стени. Някакъв театър ли? В известен смисъл. Да, отвърна Баяс. Това е заседателната зала на имперския сенат. Тук сядаше императорът и изслушваше дебатите на най-мъдрите граждани Фолкас. Тук се взимаха решения, които промениха хода на историята. Гласът му стана писклив от вълнение. Изкачи едно стъпало по-нагоре по пътеката и развълнувано посочи с пръст към пода. Доколкото си спомням, точно тук стоеше Калика, докато правеше обращението си към Сената, в което настоя за повече предпазливост при разрастването на империята на изток. А ето там, отдолу, му опонираше Ювен с дръзки, силни аргументи и накрая го срази. Бляскава победа беше. Наблюдавах ги като омагиосан. Не можех да си поема дъх от вълнение, само 20 годишен бях тогава. Помня този дебат така, сякаш беше вчера. Думите, приятели мои. Всичката стомана в кръга на света, не може да се мери по сила с тях. И все пак, острие в ухото боли повече от дума. Прошепна логан. Джизъл прихна, но Баяс изглежда, не забеляза. Беше прекалено заед да притичва от една каменна банка до друга. От тук Скарпиус се обърна към Сената, предупреждаваше за опасностите от опадъка, говори за истинското значение на думата гражданство. Целият Сенат слушаше смаян, гласът му звънеше като. Като? Баяз започна да стиска и във въздуха, сякаш искаше да извади оттам търсената дума. Ха, няма значение. Нищо вече не е както трябва на този свят. Тогава бяха времена на велики мъже, които постъпваха както е редно смръщи се към буклука по пода на огромната зала. А сега са настанали времена на дребни хорица, които постъпват както се наложи. Малки хора с малки мечти тръгнали по стъпките на гигантите. Както и да е, виждате, че на времето това беше величествена сграда. А, да, обади се колебливо Джизал и се отдалечи от другите, за да разгледа каменния фриз най-отзад зад банките. Полуголи войни, Заели всякакви пози се нападаха помежду си с копията си. Великолепна изработка наистина, но на това място се усещаше странна, неприятна миризма. На нещо гнило, спарено, като на запотени животни. Миризма на мръсни конюшни. Той избърчи нос. Каква е тази миризма? Деветопръстия подуши въздуха и лицето му моментално се изпъна. На него се изписа истински ужас. Мамка му измъкна рязко меча си и пристъпи напред. Внезапно, обзет от паника, Джизел се обърна и посегна към дръжките на остриетата си. Първоначално го помисли за просек. Тъмна фигура, увита в дрипи, клечеше в сянката само на няколко крачки от него. И забеляза ръцете, пръстите криви като животински ногти върху каменния пот. Видя сивото лице, ако това въобще можеше да се нарече лице. Широки изпъкнали на дочни дъги, но без нито косъм по тях, масивни челюсти, от които стърчаха несъразмерно големи зъби, сплескан като свинска зурла нос и малки черни очички, които святкаха свирепо към него. Беше нещо средно между човек и животно, но доста по-противно от всяко по-отделно. Джизъл зяпна от изумление и застина на място. Надали имаше смисъл да казва на деветопръстия, че вече му вярва. Повече от очевидно бе, че има такова нещо като шанка на този свят. Дръж го, Изкрещя севернякът и затича нагоре по стълбите с изваден меч. Убий го. Джизал тръгна неуверено към създанието, но с този крак нямаше никакъв шанс, а и то се оказа пъргаво като лисица. Преди да успее да направи и две олюляващи се крачки, съществото се обърна и се втурна към една пукнатина в стената. Промуши се и изчезна в нея като котка между дъските на ограда. Изчезна. Баяз вече вървеше към изхода ехото от ударите на дървения му жезъл по мраморния под оттекна между междуоблите стени. Виждаме капитан Лутър. Виждаме. Ще дойдат още. И съска деветопръстия. Винаги идват още. Да се махаме от тук. Лошка смет. Помисли си Джизъл, докато изкривил от болка лице, куцаше надолу по разбитите стълби. Лош късмет, че Баяс реши да спрат точно тук, точно сега. Лош късмет, че кракът му беше счупен, и не можа да настигне отвратителната твар. Лошка смет, че не успяха да прекосят реката другаде и се наложи да дойдат в Олкас. Какво правят те тук? Извика Логан на Баяс. Мога само да гадая. Изръмжа задъхан магусът. След смъртта на Създателя ги преследвахме. Изтикахме ги до най-тъмните кътчета на света. Няма много други по-тъмни кътчета на света от това тук. Лонгфуд притича покрай тях и се втурна по стълбите на входа, като прескачаше по две наведнъж. Джизъл го последва с подскоци надолу. Какво става? Извика Феро и свали лъка от рамото си. Плоско глави, изрева девето пръстия. Тя го изгледа с недоумение, но той и махна с ръка. Просто тръгвай, мамка му. Лошка смет, продължаваше да мисли Джизъл, че победи Бремър Дан Горст в турнира и бая си избра него да дойде на това пътуване. Лошка смет, че въобще се хвана с тази работа с фехтовката. Лош късмет, че баща му избра него да постъпи в армията, вместо да седи и да не прави нищо по цял ден като братята си. Странно, как на времето всичко това му изглеждаше като добър късмет. Понякога е трудно да направиш разлика. Джизал се дотътри до коня си, хвана рога на седлото и смъка го възседна. Лонгфут и деветопръстия вече бяха на конете. Баяс мушкаше с разтреперани ръце жезъла на мястото му отстрани на седлото. Някъде зад тях в града заби камбана. Мили Боже, каза Лонгфуд, загледан с ококорени очи през множеството от статуи. Мили Боже, лош късмет», промърмори Джизъл. Какво? Феро го погледна изпитателно. Нищо. Джизъл стисна зъби и заби шпори в хълбуците на коня. Няма такова нещо като късмет. С тази дума идиотите обясняват последствията от собственото си безразсъдство, себелюбие и глупост. Най-често лош късмет означава лоши планове. Ето го и доказателството. Тя предупреди Баяс, че в града има нещо, нещо друго освен нея и петимата бели глупаци. Предупреди го. Но той не искаше да чуе. Хората чуват онова, което искат да чуят. Идиоти! Погледна към другите. Кай на капрата на подскачащата каруца, стиснал здраво юздите, приковал при свити очи в пътя. Лутър, озъбен, Седнал стабилно на седлото с маниера на опитен нездач. Баяс, стиснал зъби, изпит и пребледнял, вкопчен в юздите с мрачно изражение на лицето. Лонгфуд, непрекъснато надзъртащ през рамо, с облещени от страх и безпокойство очи. Деветопръстия, подскачащ на седлото, запахтян, загледан повече в юздата в ръцете си, вместо в пътя отпред. Петима идиоти и тя. Чурам Жене и видя създанието, приклекнало на един от ниските покриви не беше виждала подобна твар, изгърбена маймуна с дълги криви крайници. Само дето маймуните не хвърлят копия. Проследи с поглед полета на дългия прът. Заби се с глух удар в ръба на каруцата. Остана там да се поклаща, докато групата отмина стропот по разбитата улица. Това копие може и да пропусна целта, но сред руините отпред имаше още от тези твари. Феро ги виждаше как се движат в сенките на порутените сгради. Притичваха по покриви, Надничаха от изронените прозорци и зеещите врати. Изкуши се да пробва лъка си срещу тях, но после се отказа. Какъв смисъл? Бяха много. Сигурно стотици. Каква полза да убие някой от тях, като така и така профучаваха и ги оставяха зад гърба си? Само ще си похъби стрелата. Изведнъж до нея се стовари камък. Тя усети как парче от него прелетя и я отраска по ръката. На мястото се надигна едра капка тъмна кръв. Феро се намръщи, приведе глава и се сниши над гърба на коня. Няма такова нещо като късмет, но няма и смисъл да предоставяш на врага по-удобна мишена. Логан си мислеше, че отдавна е оставил Шанка зад гърба си, но след първоначалния шок, който изживя при срещата с Онзи в голямата зала, вече не беше толкова очуден от ставащото. Трябваше да се досети, че така ще се случи. Само приятелите остават в миналото враговете винаги те следват по петите. Сега камбаните биеха от всякъде, руините кънтяха от звъненето им. То се забиваше в главата му, надмогваше тропота на копита, писъка на колелата на каруцата и вятъра в лицето му. Ек на камбани, далечен, близък, отпред и отзад. Сградите летяха покрай него, пълни с опасност, сиви очертания. Нещо профуча, отскочи от паветата и се завъртява въздуха. Копие чу как друго извистя зад гърба му. Видя трето, което се плъзна и изтрака по пътя отпред. Преглътна мъчително, присви очи и се опита да не мисли как следващото се забива в гърба му. Но се оказа прекалено трудно. Всичките му сили отиваха да се държи на гърба на коня. Феро се обърна и му изкрещя нещо през рамо, но думите й потънаха в шума. Той поклати глава и тя посочи рязко напред. Тогава разбра приближаваха в стремителен галоп към широка пукнатина в пътя. Остата на Логан зина почти колкото този процеп. Той изхълца от ужас. Опъна силно юздата и копитата на коня му се хлъзнаха и занесоха настрани под древните павета, докато животното се опитваше да завие рязко вдясно. Седлото се лашна на една страна, но Логан успя да се задържи. Павета се сляха в сива мъгла пред очите му. Ръбът на бездната остана вляво само на няколко крачки от препускащия кон. От него напряко на пътя тръгваха тесни покнатини. Логан усещаше, че останалите са наблизо, чуваше виковете им, но не различаваше думите. Беше прекалено заед да се люшка и мята върху коня си, вкопчен с всички сили в юздата. Не спираше да шепне. Още съм жив, жив съм, още съм жив. Отпред изникна храм. Препречваше пътя с гигантски, още непокътнати колони. Върху тях имаше чудовищна скална маса във вид на триъгълник. Каруцата изчезна с трясък между две от колоните, а конят на Логан някак намери пролука между други две. За миг влетяха в мрак, но веднага след това изкочиха отново на светло. Намираха се в просторна зала. Пукнатината беше погълнала стената отляво, а ако на времето беше имало покрив отгоре, сега той беше изчезнал. Останал без дъх, Логан препускаше напред. Погледът му беше прикован в широка аркада точно отпред. Големият светъл квадрат в тъмния камък подскачаше пред очите му от друсането на коня. Там ще са в безопасност, каза си, само да успеят да минат оттам и ще се измъкнат. Само да успеят да минат. Не видя летящото към него копие. Но дори и да беше, нямаше да може да направи нищо. Извади късмет, че то не оцели крака му, а се заби пред него дълбоко в тялото на коня. Но с това късметът му се изчерпа. Животното изпрахтя, после предните му крака се подкосиха. Логан излетя от седлото с отворена уста, но от нея не се изтръгна нито звук. Подът на залата се надигна светкавично да го посрещне. Твърдият камък го блъсна в гърдите и му изкара въздуха. Удари се и в главата му блесна ярка светлина. Светът се завъртя шеметно пред очите му, пълен с странни звуци и заслепяващо ярко небе изтегли се на една страна и спря. Остана да лежи зашеметен. Изпъшка тихо. Виеше му се свят. Ушите му бучаха. Не знаеше нито къде е, нито кой е. Изведнъж съзнанието му се върна. Логан рязко вдигна глава. Безната беше само на крачки от него и той чуваше бученето на водата в дъното й. Претърколи се в страни от коня и от строите тъмна кръв, които бавно си проправяха път по фугите между каменните плочи на пода видя Феро. Беше се снишила на едно коляно, вадеше стрели от колчана си и стреляше към колоните, през които само преди миг бяха влетели. Шанка, много при това, мамка му, изръмжа Логан и се отблъсна назад с крака. Токовете на бутушите му изтъргаха по прашния камък. Хайде, кресна лутар, смъкна се от седлото, скочи на прашния пот. Хайде де, един плоскоглав се затича към тях пищеше и размахваше голяма секира. Скочи във въздуха, но както летеше напред, внезапно се превъртя и падна на земята. От лицето му стърчеше една от стрелите на Феро, след него обаче идваха други. Бяха много. Прокрадваха се и зад колоните с готови за хвърляне копия. Прекалено много са, извика Баяс. Възрастният магиосник вдигна навъсен поглед към върха на колоните и огромната каменна тежест отгоре им мускулите на челюстите му се стегнаха и въздухът около раменете му затрептя. Мамка му. Логан тръгна към Феро. Залиташе като пиян, едва успяваше да пази равновесие. Цялата зала се люлееше пред очите му. Ударите на сърцето му щяха да го проглушат. Чу силен, остър пукот и една от колоните се разцепи по дължина. От пукнатината излетя облак прах. Състържещ грох от камъкът над нея се размести. Няколко шанка вдигнаха глави към завалелите отломки, започнаха да сочат нагоре и да бърборят нечлено-разделно. Логан сграбчи феро за китката. Скъпанящина! И съска му тя, когато залитна и почти я повлече със себе си на пода. Той скочи и я дръпна пак. По край главите им профуча копие и страка на пода и изчезна през ръба на пукнатината. Логан, Чукак, Шанка се раздвижиха. Ръмжаха и грохтяха помежду си, докато излизаха иззад колоните. Хайде де! Изкрещя отново Лутар и направи още една-две залитащи стъпки напред, без да спира да маха подканващо с ръце като обезумял. Логан погледна към баяс. Той стоеше обвит в мараня от треперещ, извиващ се на вълни въздух, с изкривени от напрежение устни и изкочили очи. Прахолякът около бутушите му бавно започна да се надига в вихрушка. Над главата на Логан се разнесе мощен гръм, и той видя през рамо как огромен каменен блок полита надолу. Стовари се с грохот и разтърси земята. Един шанка беше смазан под тежеста му, преди дори да успее да изквичи. От него остана само размазано петно кръв и премятащ се по пода на щърбен меч. Но другите идваха, Логан виждаше през сивите кълба, прахоляк тъмните сенки, които препускаха напред с вдигнати над главата оръжия. Още една от колоните се разцепи на две пречупи се и се срина абсурдно бавно пред смаяния поглед на Логан. Огромната каменна маса горе започна да се напуква и в следващия миг полетя на големи колкото къща късове. Логан се обърна, хвърли се по очи на земята и повлече Феро с себе си. Претърколи се затвори очи и покри глава с ръце. Въздухът се разцепи от оглушителен тътен, какъвто Логан не беше чувал досега. Земята забуча и стена – Сякаш целият свят се сриваше отгоре. А може би наистина това ставаше. Подът подскочи и се разтресе. Последва нов мощен тътен, след него грохот и стържене на камък, накрая тихо почукване и после всичко замря в нещо подобно на тишина. Логан отпусна стиснатите си до болка зъби и отвори очи. Въздухът беше пълен с гъст, парещ очите му прахоляк, но той все пак установи, че лежи на нещо като склон. Изкашля се и опита да се размърда. Отдолу се разнесе остро стържене. Подът под него се размести и склонът сякаш стана по-стръмен. Логан ахна от изненада, залепи се обратно към пода и се хвана за него с върховете на пръстите си. С едната ръка още стискаше ръката на Феро и той усети как пръстите й са се вкопчили здраво в китката му. Надигна бавно глава, за да се огледа и се вцепени. Колоните бяха изчезнали. Цялата зала беше изчезнала. Пода го нямаше. Огромната пукнатина в земята го беше погълнала и сега заеше под логан. Той не можа да повярва на очите си. Лежеше на една страна върху голяма каменна плоча, която само до преди секунда беше част от пода на залата. А сега висеше килната на самия ръб на бездънната пропаст. Тъмните пръсти на Феро стискаха здраво китката му. Скъсаният и ръкав се беше вдигнал до лакътя, и разкриваше изпъкналите от напрежение сухожилия на предмишницата й. По-надолу видя рамото й, а след него навъсеното й лице. Останалото липсваше, не го виждаше, защото тя висеше над бездната под края на каменната плоча. Се се и съска с разширени от оплаха жълти очи и отчаяно задраска по гладкия камък с пръстите на другата си ръка в търсене на нещо, за което да се хване. От назъбения ръб се отрони камък и полетя в пропаста. Логан го чуда чатка в стените на разцепената земя. Мамка му, прошепна той. Не смееше дори да диша. Какви бяха шансовете му да се измъкне от тук? Едно се знае за Логан деветопръстия, че няма никакъв късмет. Внимателно протегна свободната си ръка нагоре, напипа тесен ръб в гладкия камък и впи пръсти в него. Започна да се издърпва нагоре инч по инч, напрегна мускули и взе да тегли феро към себе си отдолу се разнесе ново ужасяващо скърцане и горният ръб на плочата бавно се надигна. Логан изким тя и се залепи за камъка, молейки се той да спре да се движи. Усети как плочата подскочи страховито нагоре и по лицето му се посипа фин прах от ръба. Накрая камъкът и стена и плочата бавно се върна в предишното си положение. Останал без дъх, Логан замря неподвижно. Нямаше път ни нагоре, ни надолу. Се-се! очите на Феро се стрелнаха към ръцете им с вкопчени в китките един на друг пръсти. После тя кимна рязко първо към ръба на плочата, после към пропаста под себе си. Човек трябва да е реалист, прошепна тихо, разтвори пръсти и пусна ръката му. Логан си спомни как висеше от покрива на сграда високо над кръг от пожълтяла трева. Спомни си как бавно се свличаше все по-надолу и викаше пнешком за помощ. Спомни си как ръката на Феро сграбчи неговата и как го издърпа нагоре. Той поклати бавно глава и стисна още по-здраво ръката й. Феро извъртя към него жълтите си очи. Шибан бял глупак. Джизъл се разкашля, претърколи се и взе да плюе прахоляка от устата си. Огледа се, примигвайки. Нещо не беше като преди. Много по-светло е, а ръбът на пукнатината е доста по-близо. Всъщност, съвсем близо до него а изпъшка той, неспособен да изговори цяла дума. Половината сграда отпред се беше срутила. Беше останала само задната стена и една от далечните колони, сцепена на две. Всичко останало беше изчезнало, погълнато от зейналата бездна. Изправи се с и изкриви от болка лице, когато тежестта му падна на щупения крак. Видя баяс, който лежеше недалеч облегнат на стената. Съсухреното лице на магуса беше цялото в струйки пот, а очите му блестяха от големи черни хлатнатини. Скулите му стърчаха под изопнатата прозрачна кожа на лицето. Приличаше на едноседмичен труп. Не даваше вид, че отново ще помръдне, но Джизъл с изненада го видя да се изправя и да сочи стрепереща ръка към ръба на пропаста. Помогни им, изграчи той. Другите. Насам. Гласът на деветопръстия идваше изпод ръба на пропаста и звучеше задавено, сякаш някой го душеше. Значи, ако не е друго, поне е жив. На самия ръб голяма каменна плоча висеше под тъгъл надолу. Джизал пристъпи предпазливо към нея, очаквайки всеки момент подат под краката му да пропадне. Надникна в бездната. Севернякът лежеше по корем с протегната нагоре към ръба на каменната плоча, лява ръка, а дясната беше опънал в противоположната посока, към долния ръб. В десния си умрук стискаше китката на Феро. Джизъл не виждаше нищо повече от нея, освен част от белязаното й лице. И двамата с деветопръстия изглеждаха силно изплашени. Лежаха върху неколко тонен камък, който се поклащаше на ръба над бездънна пропаст и се държеше на косъм. Повече от очевидно бе, че всеки момент може да се откъсне от ръба и да полети надолу. Направи нещо. Прошепна Феро, не смееше дори да повиши глас. Джизал отбеляза, че в думите й нямаше никакви подробности, какво точно да направи. Джизал облиза устната си. Може би ако стъпи с цялата си тежест в горния край на плочата, тя ще се изравни с пода и двамата ще използят обратно. Можеше ли да се окаже така просто? Пристъпи предпазливо, потривайки нервно пръсти. Изведнъж му прималя обляго студена пот. Подпря ръце на грапавия ръб. Пред вторачените погледи на Феро и Девето пръстие. Натисна внимателно и плочата леко се наклони надолу. Натисна по-силно. Чу се силно стържене и целият каменен блок рязко подскочи. Не бутай, мамка му, извика Девето и се вкопчи още по-здраво в ръба. Какво да направя, изписка ужасен Джизал. Дай нещо, донеси каквото и да е и с Феро. Джизъл се огледа с обезумял поглед, но не видя нищо, което да му е отполза. от полза. От Лонгфуд и Кай нямаше следа. Или бяха мъртви на дъното на пропаста, или се бяха отървали на време. Нито една от двете възможности нямаше да го очуди. Ако щеше да спасява когото и да било, трябваше да го направи сам. Свали палтото си и започна да го усуква в импровизирано въже. Претегли го в ръка и поклати глава. Това нямаше начин да свърши работа, но какъв друг избор имаше? Опъна пълтото и подхвърли единия му край на тръба. Ръкавът падна на няколко инча от сгърчените пръсти на деветопръстия и вдигна облак прах. Хубаво, добре, опитай пак, каза севернякът. Джизал издърпа пълтото, вдигна го, наведе се колкото можеше по ниско над плочата и отново метна края му. Този път ръкавът падна достатъчно близо до ръката на Деветопръстия, за да може той да го сграбчи. Да, уви другия край около китката си и платът се опъна силно през ръба. Да, тегли сега. Джизел стисна зъби и задърпа. Подметките му се плъзгаха по прашния каменен пот, а щупените му ръка и крак пламнаха от болка. Пълтото започна да се издърпва, бавно да се плъзга по камъка. Да, израмжа Деветопръстия, и започна да се набира нагоре по плочата. Дърпай, извика Феро, докато гърчеше нагоре тяло над долния ръб. Джизал опъваше с всичка сила пълтото. Беше затворил очи от напрежение и дъхът му свистеше през стиснатите зъби. До него изтрака копие. Вдигна поглед и видя, че на отсрещната страна на пукнатината се бяха събрали още плоскоглави и размахваха до потопни оръжия над главите си. Преглътна и отмести очи не можеше да си позволи да мисли за опасността сега. Трябваше само да продължава да дърпа пълтото. Само това имаше значение – да дърпа и да не се отказва, независимо колко го болеше. А това вършеше работа. Бавно, много бавно, деветопръстия и Феро се измъкваха от бездната. Най-после Джизал Дан Лутар е герой. Най-после ще си заслужи мястото в тази проклета експедиция. Изведнъж отекна рязко пръщене. Манка му, Изписка Логан. Мамка му. Единият ръкав започна бавно да се отпаря по шевовете. Конците се бяха опънали и малко по малко се късаха. Джизъл изкимтя от ужас. Ръцете му изгаряха от болка. Да продължи ли да дърпа? Още един шеф се отпра. Колко силно да дърпа? Нов шеф. Какво да правя? Изкрещя той. Дърпай, мамка му. И Джизъл задърпа с всичка сила. Мускулите му щяха да се пръснат. Феро беше вече на плочата, ноктите й дращаха по гладкия камък. Ръката на деветопръстия беше почти до ръба на плочата, почти го достигаше, трите му пръста се протягаха отчаяно да го хванат. Джизъл дръпна с всичка сила и полетя назад, а в ръката му остана само парче от дрехата. Плочата се разтресе, изкърца и се килна отново. Логан изкрещя и се свлече. Ръката му продължаваше да стиска безполезната отпрана част от пълтото. Нямаше писъци. Само тропот на търкалящи се камъни и след това нищо. И двамата сферо полетяха надолу. Огромната плоча се люшна и се върна на мястото си, гладка и празна на ръба на пропаста. Джизъл стоеше и я гледаше втрещен, с широко отворена уста. Остатъкът от пълтото се полюшваше в изтръпналата му ръка. Не, пошепна той. Не така ставаше в историите, които беше слушал. Потруините. Жив ли си бял? Логан изпъшка и се размърда. Обзе го ужас, когато усети как подът под него помръдва. Тогава осъзна, че лежеше върху купчина на трошен камък и мазилка, а в гърба му се забива болезнено острият ръб на голям плосък камък. Пред размазания му поглед изникна голяма каменна стена с рязко очертана граница между тъмната и светлата и част. Примигна, примижа от болка, бавно надигна ръка да почисти от прахоляка очите си. Феро беше коленичила до него. По лицето й се стичаха вади кръв от раната на челото, а косата й беше пълна с кафя в прах. Голямото просторно помещение зад нея чезнеше в мрак. Точно над главата й таванът беше пропаднал и между назъбените краища на дупката се виждаше бледо синьо небе. Логан се огледа объркано. На по-малко от крачка от него каменните плочи на пода, сякаш бяха отсечени и свършваха, издадени над празно пространство. Далеч отпред видя отсрещната страна на пукнатината. Отвесна стена от пръст и камък, а на върха й надвиснали останки от сгради. Сега му стана ясно. Намираха се под пода на храма. При отварянето на пукнатината това място се беше открило, а от него над бездната стърчеше тясна козирка достатъчно широка обаче да паднат на нея. Той, Феро и куп на трошенка манак. Явно не бяха паднали от много високо. Усети как вътрешно се усмихва. Още е жив. Ами, ръката на Феро запуши устата му. Носът и се надвеси току над неговия. Се се, и съска му тихо тя, извъртя жълтите си очи към облия таван и посочи нагоре с пръст. Логан усети как по гърба му преминава тръпка. Сега ги чу шанка. Боричкаха се, тропаха, дърдореха и пищяха. Той кимна и феро, отмести мръсната си ръка от лицето му. Логан започна да се надига от купчината каманак с бавни, предпазливи движения. Беше притворил очи и внимаваше да не шуми. Изправи се и от пълтото му се посипа прахоляк. Размърда крайници в очакване на остра болка, която щеше да му подскаже за нещо счупено рамо, крак или запукната глава. Пълтото му беше скъсано и единият лакът ожулен. Тръпнеше в тъпа болка и по цялата му ръка, чак до върховете на пръстите, се беше стекла кръв. Вдигна ръка към главата си и усети с пръсти кръв и там, а също и под брадичката, където се удари при падането от коня. Усещаше силен солен вкус в устата си. Сигурно си беше прехапал езика за пореден път. Цяло чудо бе, че проклетията е още цяла в устата му. Турмозеше го едното коляно, вратът му беше като вдървен, ребрата го боляха, но поне още се движеше. С доста усилия разбира се. Около едната му глан беше овито нещо. Скъсаният ръкав от пълтото на Лутър. Изтърси го и той падна на купчината камъни. Нямаше вече полза от него. Нямаше много полза и преди. Феро беше отишла до далечния край на помещението и надничаше към тръгващия оттам коридор. Присвил от болка очи, Логан се дотътри до нея, внимаваше да не вдига шум. Ами другите, прошепна той. Феро вдигна рамене. Може да са успели да се измъкнат, а? Добави обнадежден. Феро бавно извърна глава и го изгледа продължително с повдигната вежда. Логан стисна очи и разтри ръката си. Права беше. За сега бяха живи те двамата. На повече късмет не можеха да разчитат нито в момента, нито за напред може би насам, прошепна тя и посочи напред в мрака. Логан погледна към чернилката в коридора и гърлото му се сви. Мразеше да бъде под земята. Всичкият този камък и пръста отгоре му, надвиснали и заплашващи всеки момент да се срутят. Нямаха и факла. Щяха да вървят в непрогледна тъмнина, в това задушно пространство, където не знаеш нито на къде, нито още колко ще се движиш. Погледна към сводестия каменен таван, и преглътна мъчително. Такива тунели са места за шанка или за мъртвите. Той не беше нито едно, нито другото и със сигурност не държеше да се среща с никого от тях в мрака. Сигурна ли си? Какво да не те е страх от тъмното? Ако зависи от мен, предпочитам да виждам на къде вървя. Предлагаш ли друг изход? Изгледа го подигравателно феро. Ако искаш, остани да чакаш пред тунела – може пък след стотина години от тук да мине някоя група от идиоти. Ще си паснеш идеално с тях. Логан кимна и облиза кръвта от венците си. Сякаш беше така отдавна, когато за последен път бяха в подобно положение. Когато препускаха по покривите на Агрионт, преследвани от мъже с черни маски. Доста време беше минало тежко време, но ето че нищо не се беше променило. След язденето заедно, Яденето заедно, битките, в които рамо до рамо се бяха изправили срещу смъртта, Феро беше все така намусена, гневна и свирепа, все така трън в задника, каквато беше и при първата им среща. Беше опитал с търпение, наистина се бе постарал, но нямаше повече сили. Нужно ли е наистина? Рече той, приковал очи в нейните. Какво дали е нужно? Вечно да си такава шибана кучка. Нужно ли е? Тя помълча за момент, понечи да каже нещо, после само вдигна рамене. Трябваше да ме оставиш да падна. А? Логан очакваше гадна обида от нейна страна. Очакваше да забие яростно в лицето му пръст, а защо не и нож. Но това, това прозвуча почти като съжаление. Е, дори и да беше, не трая дълго. Трябваше да ме оставиш да падна. Сега щях да съм сама и ти нямаше да ми се пречкаш в краката. Логан и сумтя презрително. С някои хора просто няма управия. Да те оставя да паднеш, така ли? Не се тревожи. Следващия път точно това ще направя. Хубаво, сопна се Феро. Тръгна по тъмния коридор и мракът бързо я погълна. Логан изпита внезапна паника при мисълта, че ще остане сам на това място. Чакай, изсъска той и забърза след нея. Коридорът се спускаше надолу стъпките на Феро не издаваха никакъв шум. Логан влачеше крака в пръха, докато последните от блясъци светлина по мокрия камък изчезваха зад гърба му. Беше протегнал пръстите на лявата си ръка, за да следва стената, и се опитваше да не пъшка при всяка стъпка от болката в ребрата, лакътя и разцепената брадичка. Ставаше все по-тъмно и по-тъмно. Подът и стените почти не се виждаха, а накрая съвсем изчезнаха. Мръсната риза на Феро се носеше като сив призрак в неподвижния въздух отпред. Още няколко изтощителни стъпки и тя също изчезна. Логан вдигна ръка пред лицето си и я размърда. Нищо повече от едва забележимо бледо петно. Тъмно като фрог. Погребан е. Погребан в тъмнината сам. Феро, чакай. Какво? Логан се блъсна в нея. Нещо го фрасна в гърдите и той залитна назад. Задържа се да не падне, като се облегна на мократа стена. Какво правиш бе? Нищо не виждам, изсъска Логан и долови паниката в гласа си. Не мога, къде си? Размаха пред себе си ръце. Беше изгубил всякакво чувство за ориентация. Сърцето му заби лудо, стомахът му се преобърна. Ами ако ненормалната кучка го зареже тук долу, ами ако, тук съм. Логан усети как ръката и хваща неговата. Хладен, вдъхващ увереност, допир. Гласът ти идваше някъде близо до ухото му. Ще можеш ли да ме следваш, без да си паднеш на лицето, глупако? Аз? Мисля, че да. Гледай да не вдигаш шум. Усети как тя тръгва и го дърпа нетърпеливо след себе си. Да можеха да го видят сега момчетата от старата му група. Логан Деветопръстия, най-страховитият мъж в Севера, намокрил гащите от страх в тъмното воден за ръка от жена, която го мрази, вкопчил се в нея като дете за полата на майка си. Ако не се страхуваше, че Шанка щяха да го чуят, сигурно щеше да се изсмее с глас. Голямата лапа на деветопръстия беше гореща и мокра от пот. Неприятно усещане. Лепкавата му от страх кожа се притиска в нейната. Отвратително, но Фероси наложи да продължи. Чуваше очестеното му дишане и безпомощното влачене на крака за себе си. Сякаш беше вчера, когато двамата за последно бяха в подобно положение. Когато ги преследваха и с улиците, и тъмните сгради на Агрионт. Имаше чувството, че беше станало вчера. Но ето, че всичко се бе променило. Тогава го виждаше само като заплаха. Още един бял, когато трябва да държи потоко. Грозен, чудат, глупов и опасен. Тогава той щеше да е последният човек на този свят, на когото да разчита. Сега сигурно беше единственият не я остави да падне, предпочете да падне с нея, вместо да пусне ръката й. Докато яздеха в равнината, той каза, че ще й пази гърба, ако и тя прави същото. И ето, направи го, погледна през рамо и видя бледото му лице. Беше със зяпнала уста, очите му шареха око корени, но не виждащи, а свободната му ръка следваше стената. Може би трябваше да му благодари, че не я остави да падне, но така щеше да признае, че има нужда от нечия помощ. От помощ имат нужда слабите, а слабите умират или стават роби. Никога не разчитай на ничия помощ. Така никога няма да се разочароваш, когато не я получиш. А Феро беше понесла не едно разочарование. Вместо благодарност, сега Феро го влачеше след себе си. В далечината отпред изплува бледа студена светлина. Едва доловим блясък по ръбовете на мокрите, каменни блокове на грубата стена. Сега виждаш ли, изсъска тя през Рамо. Да, Ферот долови облегчението в гласа му. Значи вече можеш да ме пуснеш, троснато каза тя, отскубна ръката си и я изтри в предницата на ризата. Тръгна напред и погледна смръщено пръстите си, докато бавно ги раздвижваше. Странно усещане. Сега, когато ръката му вече не държеше нейната. Тя сякаш и липсваше. Светлината се осилваше, процеждаше се в тунела от тесния изход. Стъпвайки на пръсти, Феро се приближи до ъгъла и надникна. Отпред се отваряше просторна кухина, чиито стени бяха отчасти гладък каменен зид, отчасти естествена скала. Издигаха се високо нагоре, където се издуваха в причудливи форми, като разтопен камък, а таванът чезнеше в мрака. Високо отгоре падаше сноп светлина и осветяваше продълговато петно на прашния пот. Трима плоскоглави се бяха скупчили под светлината, надвесени над нещо на пода и тихо мърмореха. Навсякъде около тях имаше купища кости, високи колкото човешки ръст, а покрай стените дори повече. Сигурно в тази пещера имаше хиляди, стотици хиляди кости. Мамка му и стена Логан зад гърба й, от единия ъгъл на изхода на тунела насреща им се хилеше череп. Човешки кости вече нямаха съмнение по въпроса. Ядат мъртвите, прошепна Феро. Какво? Но тук нищо не гние. Баясин беше казал, че градът е пълен с гробове. Стотици хиляди трупове, нахвърлени в ями по сто. И тук те бяха лежали с години, на купчини, преплели крайници и тела в студена прегръдка. До идването на Шанка. Ще трябва да ги заобиколим, прошепна деветопръстия. Феро се вгледа в сенките и затърси подходящ маршрут през пещерата. Нямаше как да се спуснат по камарата кости, без да предизвикат шум. Тя бавно свали лъка от рамо. Сигурна ли си? Попитая деветопръстия и докосна лакът ей. Дай ми малко пространство, бял, сръчка го тя. Ще трябва да действа бързо. Избърса кръвта от веждите си. Извади три стрели от колчана и ги нареди между пръстите на дясната си ръка, където да ги достигне бързо. Взе четвърта с лявата и опъна лъка. Прицели се в най-отдалечения плоскоглав. Когато стрелата се забиваше в тялото му, Феро вече беше опънала лъка и се целеше във втория. Стрелата го улучи в рамото. Онзи изписка и падна на земята, преди още последният шанка да успее да извърне назад глава. Едва успял да се обърне, той със стрела в шията падна по очи. Феро, зареди последната стрела, и зачака. Вторият плоскоглав се надигна и опита да побегне, но преди да направи и крачка, стрелата го прониза в гърба и го повали на пода. Феро свали лъка и погледна към тримата шанка. Вече никой от тях не помръдваше. Мамка му, прошепна логан. Бая се прав. Ти си демон. Беше прав, изръмжа Феро. Вероятността, тези създания да са го докопали, беше доста голяма а както вече стана ясно, те ядяха хора. Същото се отнася и за Лутър Кай и Лонгфуд, помисли си Феро. Жалко. Е, чак пък толкова. Тя преметна лъка през рамо и пропълзя внимателно надолу. Приведена, започна бавно да се спуска към пода на пещерата. Олюляваше се с широко разперени ръце, на места затъваше до колене в човешките кости. Стигна до пода, коленичи и облиза нервно устни, докато оглеждаше пещерата. Нищо не помръдваше. Тримата плоскоглави лежаха неподвижно в тъмни локви от собствената си кръв. Ах! Деветопръстия беше паднал, докато слизаше и сега се премяташе надолу. Костите се разлетяха с около него. Плесна се по очи насред лавина от кокали, но веднага скочи прав. Мамка му! Уф! Той изтръска от ръката си половин прашасал гръден кош и го хвърли на страна тихо, глупако, и с каферо, сграбчи го и го смъкна на колене до себе си. Впери поглед към коридора в далечния край на пещерата, в очакване на тълпи от гнусните твари, нетърпеливи да оставят костите си при останалите. Нищо не излезе изпод грубата арка на коридора. Изгледа сърдито деветопръстия, но той беше прекалено заед с оглеждане на синините си, така че тя го остави на мира и отиде до трите трупа в средата бяха се скупчили около крак. По липсата на косми Феро се досети, че е женски. От сухата сбръчка на плът там, където беше отрязан, стърчеше коста на бедрото. Една от гадините явно беше кълцала с нож, защото сега острието му блестеше на пода, под лъчите светлина, падащи от тавана. Деветопръстия спря и го вдигна. Един нож повече никога не е излишен. Не е ли? Ами ако паднеш в някоя река, и не можеш да изплуваш от всичкото това, желязо по теб. Той я е погледна озадачен, свира мене и го остави обратно на земята. Имаш право. Един нож, Феро измъкна камата от колана си. Върши предостатъчно работа. Особено ако знаеш къде да го забиеш. Тя заби острието в гърба на едно от съществата и започна да изрязва стрелата си. Успя да извади върха и преобърна тялото с бутуша си. Какви са тия създания? мъртвите топчести очи на съществото се вторачиха невиждащо в нея изпод ниското плоско чело. Устните му бяха извити назад и разкриваха пълна с окървавени зъби паст. По-грозни са дори от теб, бял. Много смешно. Това са шанка. Плоско глави. Канедиас ги е създал. Направил ги е. Стрелата се счупи, докато я е вадеше. Така каза Баяс, направил ги, за да ги използва като оръжие във войната. Мислех, че той е умрял но явно оръжията му са оцелели. Онзи, когато Феро беше улучила в шията, беше паднал по лице и стрелата стърчеше пречупена под тялото му. Вече беше безполезна. Как е възможно човек да направи такива твари? Мислиш ли, че знам? Всяко лято, когато снегът се стопеше, те идваха през морето. И винаги се отваряше работа. Много работа. Феро измъкна последната стрела, окървавена, но здрава. Когато бях млад, идванията им зачестиха. Баща ми ме изпрати на юг през планините да търся помощ в битките с тях. Отнесе се в спомени Логан. Е, това е дълга история. Сега ви сочините направо гъмжат от плоскоглави. Няма никакво значение, каза Феро, докато се изправяше и внимателно прибираше двете оцелели стрели в колчана, щом като умират. О, умират и още как. Проблемът е, че винаги се връщат повече. Той стоеше над трите трупа и ги гледаше със студен поглед. На север от планините вече не е останало нищо. Нищо и никой. Феро от нея беше грижа за това. Да тръгваме. Обратно при пръста, изръмжа пръстия, все едно нея беше чул. Лицето му ставаше все по-навъсено. Ти чуваш ли ме? Феро се изпречи пред него. Казах да тръгваме. А? Той примигна неразбиращо, после пак се намръщи мускулите на челюстите му се стегнаха и белезите по бузите му се размърдаха. Лицето му клюмна и потъна в сянка. Хубаво! Тръгваме! Феро се вгледа на мръщена в лицето му и видя как от косата му се процежда струйка кръв и потича по мазната му брадясала буза. Вече не изглеждаше като човек, на когото да разчита. Не смяташ да ми излизаш с ненормалните си номера, нали, бял? Искам те съкъла си. Аз съм съкъла си. Прошепна той. Налогън му беше горещо. Кожата му щипеше под мръсните дрехи. Чувстваше се странно, виеше му се свят и сякаш цялата му глава беше пълна с миризмата на шанка. Направо не можеше да диша от нея. Подът на коридора сякаш се движеше под краката му, а образите плуваха размазани пред очите му. Стисна очи и се преви отве. От лицето му се отрониха едри капки пот и покапаха по грубия камък на пода. Феро му прошепна нещо, но той не разбра думите й. Те отекнаха в стените, минаха покрай лицето му, но така и не влязоха в главата му. Кимна и махна с ръка да продължава напред, после тръгна мъчително след нея. С всяка следваща стъпка коридорът ставаше все по-горещ, а размазаните образи на камъните по стените придобиха оранжев оттенък. Логан се блъсна в гърба на феро и залитна на страни. Пропълзя останалото разстояние на колене беше се запахтял. Отпред се отваряше нова пещерна галерия. В средата й се издигаха четири тънки колони и изчезваха високо горе в тъмнината. Горяха огньове. Много огньове. Ярката им светлина остави бели отпечатъци в замъглените му очи. Пръщяха въглища и бълваха дим. Хвърчаха снопове искри, издигаха се облаци съскаща пара. От огнищата на шахтите падаха едри капки разтопен метал – и при удара в земята се пръскаха на множество блестящи въгленчета. Разтопеният метал течеше в канали на пода, прави ярко-червени, оранжеви, жълти и изпепеляващо бели черти по черния камък. И цялото това огромно пространство беше пълно с шанка. Мрачната пещера вреше от движението на упърпаните им тела. Работеха като хора при огнищата, при меховете, при пещите. Пещерата кантеше от ужасната глъч. Блъскаха чукове – звънтяха на ковални, дрънчеше метал. Плоскоглавите пищяха и крякаха. На отсрещната стена имаше стелажи с рафтове. Тъмни рафтове, препълнени с лъскави стоманени оръжия, които гневно блестяха с всички цветове на огньовете. Логан примига и изина. Главата му кънтеше от болка, ръката му тръпнеше, горещината блъскаше лицето му, не знаеше дали да вярва на очите си може би бяха попаднали в някоя от леярните на Ада. Може би този гластрот все пак е успял да отвори портал под града. Порта към другата страна, която двамата сферо бяха преминали, без дори да подозират. Дишаше тежко, учестено и гърлено, и колкото и да се опитваше, не можеше да успокои дробовете си. Всеки следващ дъх нахлуваше в тях пълен с дим и вонята на шанка. Очите му щяха да изскочат, гърлото му изгаряше, не можеше да преглътне. Не беше сигурен кога точно бе извадил меча на Създателя, но сега матовото острие отразяваше оранжевата светлина на пещерата, а десният му юмрук стискаше до болка дръжката. Не можа да накара пръстите си да се разтворят. Погледна ръката си, по нея танцуваха оранжеви проблясъци, сякаш самата тя гореше. Вените и сухожилията му изпъкваха през изопнатата кожа, кокълчетата му бяха побелели от яростното стискане. Това не е неговата ръка. Ще трябва да се върнем, каза някъде отстрани Феро и дръпна ръката му. Ще намерим друг път. Не. Гласът излязал от гърлото му, беше тежък като стоварващ се чук, грапав като камък на точиларско колело и остър като изваден от ножницата меч. Не беше неговият глас. Стой зад мен, едва успя да прошепне, хвана за рамото Феро, и я дръп назад гърба си. Вече нямаше връщане назад. Надуши ги. Вирна глава и пое дълбоко горещия въздух. Ноздрите му се изпълниха с вонята им. И от това се почувства добре. Омразата е могъщо оръжие в правилните ръце. А кървавия девет мрази всичко и всички. Но най-отдавнашна, най-дълбоко вкоренена и най-изпепеляваща омраза питаеше към Шанка. Плъзна се в пещерата като сянка сред огньовете, и чу звука на свирепата стомана. Красива позната песен за ушите му. Носеше се в нея, опияняваше се от нея, изпиваше я до край. Усети тежеста на острието в ръката си. Силата се просмукваше от хладната стомана в горещата му плът и от горещата плът обратно в хладната стомана. Разрастваше се, натрупваше се, люлееше се на вълни и се носеше по дъха му. Плоскоглавите все още не го бяха усетили. Работеха бяха заети с безсмислените си дейности. Нямаше как да очакват, че отмъщението ще ги достигне тук, в бърлогата им, където живееха, дишаха и бъхтеха до припадък, но е и сега щяха да се научат веднъж за винаги. Кървавия девет изникна зад един и вдигна високо меча. Усмихна се при вида на надвисващата над плоския череп сянка, обещание, което всеки момент ще се изпълни. Дългото острие прошепна тайната си, и шанка се разцепи на две. Разтвори се като цвете точно през средата. Плис на кръв, топла и успокояваща. Опръска на ковалнята, пода и лицето на кървавия девет, мокър сладък дар. Друг го забеляза и се втурна към него, бърз и яростен като свистяща пара. Вдигна ръка, изви гръб и замахна. Недостатъчно. Мечът на създателя мина гладко през лакътя и ръката му се запремята във въздуха. Преди да падне на земята, обратният замах на Кървавия 9 отнесе и главата му. Кръвта затвърча по разтопената стомана и грейна на оранжева поматовия метал на меча, по бледата кожа на ръцете му, по твърдия камък под краката му. Той махна подканващо към останалите. Елате, прошепна им. Всичките бяха добре дошли. Те се спуснаха към рафтовете, изграбчиха ошипените мечове и острите секири, а Кървавия 9 се засмя. Въоръжени или не, Смъртта им беше вече предначертана. Беше изписана в тази пещера с знаци от огън и сянка. А сега той щеше да добави нови с кръв. Шанка са животни, дори не са и животни. Оръжията им замахваха към него, но кървавия девет беше направен от огън и мрак. Носеше се, промъкваше се покрай дивашките им замахвания, танцуваше около немощните им копия, прескачаше, гмуркаше се под безсилното им яростно свистене. По-лесно е да пронижеш танцуващите пламъци на огъня. По-лесно е да посечеш движеща се сянка. Безсилието им беше истинска обида за мощта му. Мрете, ревеше кървавия девет и въртеше меча в диви прекрасни кръгове. Символът върху острието грееше и оставяше червени светещи дъги. А откъдето минеха описаните от меча кръгове, всичко си идваше на мястото шанка квичаха и скимтяха, а парчетата от телата им се разпиляваха по пода. Разчленяваше ги като месо на касапски дравник, кълцаше ги като тесто на тезгяха на пекаря, посичаше ги като косач с теблата на царевица. Всичко се нареждаше идеално. Кървавия девет се зъбеше, усмихваше се, наслаждаваше се на свободата си и как добре се получаваше работата му. Видя проблясъка на острие и се дръпна в страни усети допира му, лек като целувка. Изби меча от ръката на плоскоглавия, сграбчи го за врата, завря лицето му в ярко-жълтия поток от разтопена стомана на пода и то зацвърча, изпращя и избълва зловонна пара. Гори! Засмя се кървавия девет и всички обезобразени трупове, зейналите им рани, изпопадалите оръжия и врящата стомана в каналите се разсмяха с него. Само Шанка не се смееха. Те знаеха, че е ударил сетният им час. Кървавия 9 видя един да скача над наковалнята с високо вдигнат боздоган, готов да разбие черепа му. Преди да успее да замахне, от някъде долетя стрела. Заби се в отворената уста на шанка и го преметна през глава, мъртъв като калта. Кървавия 9 се намръщи. Сега видя и други стрели сред труповете. Някой разваляше хубавата му работа. Нищо ще го накара да си плати за това, но после сега нещо се приближаваше към него от към четирите колони. Нещото беше цялото в лъскава броня, скрепена с нитове, а на главата си носеше кръгъл шлем. В тесния му визьор блестяха свирепи очи. Нещото прахтеше и грохтеше мощно като бик. Обвитите му в желязо крака думкаха по пода, докато то препускаше с грохот напред, а железните му ръкавици стискаха дръжката на огромна секира. Беше истински гигант сред шанка някаква нова твар, сглобена от плът и желязо в тъмнината на тези подземия. Секирата описа мощна бляскава дъга и кървавия девет се претърколи на страни. Тежкото острие се заби в земята и пръсна облак от каменни отломки. Нещото изрева и от широко зейналата му паст полетяха лиги. Кървавия девет потъна назад в мрака, затанцува като сянка, заизвива се като огнен език. Отстъпваше отново и отново остави мощните удари да го подминат от ляво, от дясно, да прелетят над главата му, да профучат под краката му. Остави ги да звънтят в метал, да стържат в камък, да кънтят и пълнят въздуха с бяс и летящи отломки. Отстъпва, докато онова не се измори от тежестта на всичкия метал по себе си. Видя го как се препъва и разбра, че неговият момент е дошъл. Втурна се напред, вдигна високо меча и изрева. Викът завибрира в ръката му, в дланта, в острието, в самите стени на пещерата. Огромният шанка вдигна с две ръце дръжката на секирата, за да блокира удара му. Красива, добра стомана, родена в горещината на огъня, толкова твърда, силна и здрава, колкото са успели да я изкуват плоскоглавите. Но творенията на Създателя нямаха равни. С пронизителен писък матовото острие премина през блестящата стомана на дръжката и остави дълбока една педя бръзда в тежката броня на шанка. Разцепия от шията до четала. По светлия метал и тъмния камък плисна кръв. Кървавия девет се засмя и преди онзи да падне назад, вкара юмрук в раната и изтръгна цяла шепа от вътрешностите му. Шанка се сгромоля с грохот на пода, двете парчета от секирата му изхвърчаха от потръпващите му ръце и издранчаха в камъка. Кървавия девет се усмихна на останалите. Криеха се трима, държаха оръжия в ръце, но не искаха да дойдат криеха се в сенките, но не знаеха, че мракът не е техен приятел. Тъмнината принадлежеше на него и единствено на него. Кървавия девет пристъпи бавно напред. В едната му ръка се поклащаше леко мечът на Създателя, а от другата висяха червата на големия шанка и се точеха до мъртвото му тяло. Гадините отстъпваха пред него, скимтяха и квичаха, а кървавия девет се смееше в лицата им. Шанка бяха диви и свирепи но дори те трябваше да се боят от него, защото всичко на този свят се страхува от него. Дори мъртвите, които не изпитват болка. Дори камъкът, който не сънува. Дори разтопеният метал се боеше от кървавия девет. Дори тъмнината се страхуваше от него. Той изрева, захвърли настрани, червата и скочи напред. Върхът на меча му разпори гърдите на един шанка и го завъртя пищящ във въздуха. В следващия миг острието се заби в рамото му и го разсече през гръдния кош. Последните двама се обърнаха и побягнаха. Бягат или се бият, има ли разлика? Нова стрела и свистява въздуха, заби се в гърба на единия и го повали по лице на земята. Не беше направил и три крачки. Кървавия девет се спусна напред, ръката му сграбчи глезена на последния и го стисна като в менгеме. Придърпа го назад, докато онзи дареше с ногти по мръсния камък. Сега юмрукът му беше чук, подът, на ковалня, а главата на шанка, желязото за коване. Първият удар сцепи носа на плоскоглавия и от устата му изпопадаха зъби. Вторият вкара едната мускула в черепа. Три. Челюста се пръсна под кокалчетата на юмрука на кървавия девет. Този юмрук е от камък, от стомана, не, по-твърте от диамант. Тежък е като планина. Удар след удар превръщаха главата на шанка в кървава пихтия. Плоско, глав, изсъска кървавия девет и избухна в смях. Вдигна мъртвото тяло над главата си и го запрати към рафтовете на стената. Обърна се и тръгна на зигзаг из пещерата. Мечът ма създателя висеше в ръката му, острието му се влачеше по пода, стържеше по камъка и хвърляше искри в мрака. Кървавия девет се оглеждаше кръвнишки, но нищо освен пламъците а с тях и сенките не помръдваше. Пещерата беше празна. Не, озаби се той. Къде сте? Краката му омекваха, вече едва го държаха. Къде сте, шибани плоскоглави? Залитна и падна на коляно, пак дишаше тежко. Трябваше да има още работа. Работата за кървавия девет никога не свършва. Но силата му не е постоянна и сега започваше да изтича от тялото му. Забеляза движение. Примигна. Тъмно петно бавно се промъква между огньовете и телата. Не е шанка. Друг враг. По-лукав и по-опасен. Тъмна като катран кожа в сумрака на сянката, тихи стъпки около кървавите петна, резултат от добрата му работа. В ръката си държи лък с наполовина изтеглена назад тетива. Острието на стрелата блести ярко срещу него. Жълтите й очи светят като разтопен метал, като течно злато, присмиват му се. Безопасен ли си вече, бял? Шепотът ти прокънтя в главата му. Не искам да те убивам, но ще го направя, ако трябва. Заплахи, шиба на кучка, изсъска и той, но устните му не се подчиниха и от устата му потекоха лиги. Тялото му омекна и той залитна напред. Подпря се на меча и се напъна да стане. Яростта го изгаряше отвътре, по-пламенна от всякога. Сега ще й даде да разбере. Кървавия девет ще й даде такъв урок, че от втори няма да има нужда. Ще е на кълца на парчета, а парчетата ще стъпче с подметките си. Само да успее да се изправи. Олюляваше се, мигаше и дъхът му хриптеше в гърлото, бавно, по-бавно. Пламъците отслабнаха и угаснаха, сенките се удължиха, обгърнаха го и го натиснаха надолу. Още един, само още един. Винаги оставаше още един. Но времето му изтече, Логан се разкашля и се разтрепери от изтощение. От тъмното изплуваха белите му ръце, свити в юмруци, върху мръсния пот. Бяха окървавени като ръцете на несръчен касапин. Досети се какво беше станало. Простена и очите му се напълниха с пърливи сълзи. От горещия мрак изплува белязаното лице на Феро. Значи все пак не я е убил. Ранен ли си? Той не можеше да отговори. Не знаеше отговора усещаше нещо като рана от едната страна на гърдите си, но по тялото му имаше толкова много кръв, че не можеше да каже със сигурност. Опита да стане, но залитна към една от наковалните и почти пъхна ръка в една от нажежените пещи. Примигна и се изплю на пода. Коленете му трепереха. Ярките светлини на пещите заплуваха пред очите му. Навсякъде имаше трупове, проснати във всевъзможни пози по пода заоглежда се объркано за нещо, в което да избърше ръцете си, но всичко беше опръскано с кръв и със сиреци. Стомахът му се надигна, докато вървеше с омекнали колене между пещите. Притиснал с окървавена ръка устата си, тръгна към марката на изхода от пещерата. Когато стигна там, се облегна на топлия камък на стената и от устата му потекоха кръв и слюнка. Усещаше болка в ребрата, по лицето си, по кокалчетата на ръцете. Но ако се беше надявал на съжаление, беше сбъркал човека. Да вървим, отсече Феро. Хайде, бял, тръгвай. Логан не можеше да прецени колко дълго се беше влачил по петите на Феро. Задъхваше се. Шумът от дишането му кънтеше в главата. Двамата пълзяха в земните недра. Минаваха през древни зали, покрай напукани стени, през коридори и виещи се тунели, чието пръстени тавани бяха укрепени с паянтови дървени подпори в един момент се спряха на кръстопът и Феро го блъсна назад. Притисна го в сянката покрай стената. Останаха там и притаиха дъх, докато няколко опърпани силуета минаха, влачайки крака по коридора, който пресичаше техния. Продължиха напред, по нови коридори, през пещерни камери, бърлоги в земята. Логан нямаше сили за повече от това да се влачи след Феро, до момента в който и тези му сили щяха да свършат, и той щеше да се просне от изтощение на земята. До момента, в който щеше да стане ясно, че никога повече няма да види слънчева светлина. Чакай, изсъска Феро и го спря с ръка в гърдите, от което Логан щеше да падне назад, толкова бяха отмалели краката му. В коридора течеше бавен поток. Мудните му черни води плискаха тихо в тъмното и изчезваха в стената. Феро клекна до водата и погледна към тунела, откъдето излизаше ако се влива в реката, значи идва вън от града. Логан не беше убеден. Ами ако извира изпод земята, тогава ще намерим друг начин. Или ще се удавим. Феро преметна лъка през рамо, стисна устни и нагази до гърдива водата. Тръгна напред с вдигнати над главата си ръце. Никога ли не се уморява тази жена? Логан беше така пребит и изтощен, че му идеше само да легне някъде и никога повече да не стане. Феро се обърна и го видя клекнал до водата. Тръгвай, бял и съскатя. тя. Логан въздъхна тежко. Тя никога не се отказваше. Преметна с неохота единия си треперещ крак и стъпи в потока. Идвам, прошепна. За теб съм. Не стават един за друг. Феро газеше срещу засилилото се течение. Черната вода стигаше до кръста й. Стискаше тракащи от студа зъби. Деветопръстия джапаше за пахтян след нея, успя да различи арката в края на тунела отпред. По повърхността на водата се появиха бледи от блясъци. Тунелът беше препречен от желязна решетка, но когато приближи повече, Феро видя, че беше тънка, ръждясала и силно разядена. Натисна я. Видя течението на потока от другата и страна, видя кални брегове и голи скали, а над тях тъкмо изгряваха звездите. Свобода. Феро задърпа железните пръти. Дъхът ти свистеше между стиснатите зъби, пръстите й бяха вдървени от студа. Девето пръстия застана до нея и хвана решетката. Четири ръце една до друга, две тъмни и две бледи, стиснаха здраво прътите и напрегнаха мускули. Двамата бяха притиснати близо един до друг в тясното пространство на тунела. Ферот чу ръмженето му, докато натискаше чу свистенето на собствения си дъх. Древният метал и скимтя и започна бавно да се огъва. Достатъчно широко, за да успее да се промъкне. Промуши първо лъка, колчана със стрелите и сабята си. Вмъкна глава между прътите и се извъртя на страни. Глът корема, задържа дъха си и промуши едното рамо, след него гърдите, после ханша. Грапавият метал одра кожата и през мокрите дрехи. Изхлузи се от другата страна и метна оръжията си на брега. Запъна рамо в стената на тунела, опря крак в следващия железен прът и натисна. Напрегна всяко мускулче в тялото си, докато деветопръстия дърпаше от другата страна. Желязото подаде ненадейно, щупи се и поръси ръждив прах в потока, а Феро полетя назад и се плесна по гръб в студената вода. Деветопръстия започна да се провира. Лицето му се изкриви от усилието. Задъхана от студа, Феро пристъпи към него, хвана го под мишниците и започна да дърпа усети как ръцете му се сключиха зад гърба й. Тя изръмжа, напъна се и го изтегли навън. Проснаха се на калния бряг и легнаха един до друг на земята. Феро погледна към ронещите се градски стени, които се издигаха над главата и в спускащия се здрач. Дишаше тежко, а до нея деветопръстия също. Не беше очаквала, че ще излезе жива от това място. Всъщност, все още не бяха спасени. Претърколи се и се изправи от дрехите и се стичаше вода. Опита се да спре треперенето. Не се сещаше някога преди й е било по-студено. Това е чу зад гърба си деветопръстия. Гръм да ме удари, ако мръдна и крачка повече. До тук бях аз. Феро поклати глава. Трябва да се отдалечим още, докато все пак има някаква светлина. Ти на това светлина ли му викаш? Луда ли си мъжено? Много добре знаеш, че съм. Ставай, бял, Феро го мушна с върха на бутуша си в ребрата. Добре, мамка му. Добре. Докато тръгваше нагоре по течението на потока, Феро го видя да се изправя неохотно и да се улюлява. Какво направих? Феро се обърна и го погледна. Стоеше с провиснала покрай лицето мокра коса. Какво направих там долу? Измъкна ни живи. Не, имах предвид. Измъкна ни живи. Това е. Феро се обърна и тръгна покрай потока след малко чу стъпките на деветопръстия зад гърба си. Беше толкова тъмно и Логан беше така изморен, че забеляза останките на къщата буквално преди да влязат вътре. Реши, че някога това е била мелница, беше построена до самия поток. Но колелото й липсваше от поне няколко стотин години. Ще спрем тук и с каферо и се вмъкна през разпадащата се врата. Логан успя само да кимне и се помъкна след нея. Празната черупка на къщата беше обляна в лунна светлина, която блестеше по камъните на стените, по очертанията на отворите на прозорците и по здраво оттъпканата пръст на пода. Логан се дотътри до най-близката стена, облегна се на нея и се свлече бавно надолу. Още съм жив, промълви почти беззвучно и се усмихна. Синините, раните и дръскотините по тялото му, които напомняха болезнено за себе си, бяха сигурно над сто, но все пак беше жив. Седеше неподвижно, подгизнал, пребит и смазан от умора. Притвори очи и се наслади на момента. Не трябваше да се движи повече. Намръщи се. През ромона на потока долови някакъв странен шум. Нещо тропаше, почукваше. Отнемо известно време да разбере откъде идваше този шум. Зъбите на Феро. Започна да сваля пълтото си, замижа от болка, докато измъкваше от рания си лакът от ръкава. После и го подаде. Какво е това? Пълто. Виждам, че е пълто. За какво ми е? Проклетата и упоритост. Логан едва се сдържа да не избухне в смях. Може и да нямам твоите очи, но все пак чувам как ти тракат зъбите. Протегна пълтото към нея. Ще ми се да можех да ти предложа повече, но само това имам. А на теб ти трябва повече, отколкото на мен, та за това. Няма нищо срамно. Вземи го. Последва кратко мълчание, после той усети как нещо дръпва пълтото от ръката му. Чушо моленето, докато тя се увиваше в него. Благодаря, и сумтя Феро. Логан повдигна вежди от изненада. Не беше сигурен дали не му се бе причуло, но явно за всичко си има първи път. За нищо. И на теб. А? За помощта ти? Под града, на хълма с камъните по покривите и така нататък. Замисли се. Това си е доста помощ. Повече, отколкото заслужавам, майно е, все пак съм ти благодарен за нея. Логан не изчака да каже нещо, но не чу отговор. Нито звук, само ромона на потока отвън, шума на вятъра в празните прозорци и собственото си дрезгаво дишане. Само рекох, че всичко е наред. Каквото и да казваш или правиш, няма проблем. Отново мълчание. Видя на бледата лунна светлина, тъмния и силует до стената. Седеше, увита в пълтото му, с штръкнали мокри кичури коса на главата. Стори му се дори, че забеляза слабия проблясък на жълто око, което го гледаше. Изруга под носа си. Не го биваше в приказките от край време. Сигурно всичко това, което изприказва, не означаваше нищо за нея. Но поне опита. Искаш ли да се чукаме? Логан вдигна поглед и зяпна. Не беше сигурен, че е чул правилно. А? Какво бял? да не оглушаваш? Какво да не? Хубаво. Забрави. Обърна му гръб, феро, и сърдито придърпа пълтото около прегърбените си рамене. Чакай малко. Логан започваше да схваща. Исках само да кажа. Не очаквах да попиташ. Само това казвам. Не казвам не, мисля. Щом питаш. Остата му пресъхна и той едва успя да преглътне. Питаш, нали? Видя как главата й се обръща. Не казваш не или казваш да, кое от двете е ами, Логан издубузи, докато трескаво обмисляше. Не беше очаквал да чуе този въпрос до края на дните си, още по-малко от нея. Но сега, когато въпросът бе зададен, той се страхуваше да отговори. Не можеше да отрече, че самата идея го плашеше до смърт, но реши, че беше по-добре да го направи, отколкото да живее в страх. Доста по-добре. Хубаво. Мисля искам да кажа, естествено, че искам. Че защо да не искам? Казвам да. Ха! Логан видя бледото очертание на лицето и да се навежда към земята. Тънките и устни бяха стиснати сърдито, сякаш беше очаквала друг отговор и сега не беше сигурна какво да прави по-нататък. Логан също не беше сигурен. Как предлагаш да стане? Типично за нея, помисли си Логан, все едно говореше за някаква досадна работа, която я чакаше все едно щяха да се секат дърво или да копаят дупка. А, ами на първо време ще трябва да се приближиш малко. Искам да кажа, не че оная ми работа ще те разочарова, ама чак до там няма да стигне. Логан почти се охили, после се прокле мислено, когато тя остана сериозна. Хем знаеше, че тя не си пада много по шегите. Хубаво. Феро се приближи така бързо и така целенасочено, че той се дръпна назад, и тя залитна към него. Извинявай, каза той. Много отдавна, откакто не съм. Така ли? Феро коленичи пред него, вдигна ръка и застина, сякаш не знаеше какво да прави сега с нея. Аз също. Логан усети допира на пръстите и по опакото на ръката си. Нежни, внимателни. Гаделичкаше, толкова лек беше допирати Наведе очи и видя палецът и да потърква чуканчето на отрязания му пръст бяха два сиви силуета в мрака с неловки, с конфузени движения, сякаш никога до сега не бяха докосвали друго човешко същество. Странно усещане, жена толкова близо до него. Върна куп далечни спомени. Посегна бавно, сякаш поставяше ръката си в огъня и докосна лицето на Феро. Не се опари. Кожата й беше гладка и хладна като на всеки друг човек. Зарови пръсти в косата й, и усети гаделичкането на штръкналите кичури между пръстите си. Напипа с върха на палеца си белега на челото й и го проследи надолу по бузата до ъгълчето на устата. Подръпна леко устните й. Грубата му кожа дращеше нейната. По лицето й се беше изписало странно изражение, дори мракът не беше пречка за Логан да го долови. Не беше от онези, които беше свикнал да вижда, но нямаше съмнение, че беше именно такова. Долавеше напрежението на мускулчетата под кожата й, Виждаше лунната светлина по настръхналите косъмчета на кльоштавия и врат. Беше изплашена. Тази жена се смееше, докато риташе човек в лицето, раните я караха да се усмихва, можеше да извади стрела от тялото си, без окото и да трепне, но явно нежното докосване я плашеше. Щеше да е доста странно, ако и самият Логан не беше настръхнал от страх. Изплашен и развълнуван едновременно като по сигнал за нападение двамата започнаха настървено да свалят дрехите на другия. Прехапал устна и с разтреперани ръце, Логан взе да се бори с копчетата на ризата и в тъмното. Ръцете му пипаха грубо и тромаво, сякаш носеше тежки железни ръкавици. Тя разкопча цялата му риза, преди той да успее да се справи и с първото копче. Мамка му и съска той. Ферой избута ръцете му, разкопча си копчетата, свали ризата, и я пусна на земята до себе си. На лунната светлина Логан не видя много, само тъмния силует на слабите и рамене на тук-там някое светло петно по ребрата, долната извивка на едната и гърда и може би малко груба кожа около едното зърно. Той усети как Феро разкопчава колана му, как студените и пръсти се пъхват в панталона и как, ау, мамка му, не е нужно да ме вдигаш за него. Хубаво, а, така, а, Логан сграбчи колана й и го разкопча. Пъхна ръка в панталона й. Доста грубо и недодялано, помисли си, но пък за никого не беше тайна, че той не е от най-изисканите мъже на света. Върховете на пръстите му достигнаха до малко косми, преди китката му да се заклещи окончателно в колана. Колкото и да натискаше, не успя да я помръдне. Мамка му, прошепна Логан чу Феро да си поема дълбоко въздух през стиснати зъби, после усети как се размърдва, докато дърпа надолу панталона със свободната си ръка. Така беше по-добре. Той плъзна ръка нагоре по голото и бедро. Добре, че поне един от средните пръсти на ръцете му си беше още на мястото. И те си имат приложения. Останаха така, коленичили един срещу друг в кълта. Неподвижни с изключение на ръцете им, които не спираха да се движат нагоре-надолу, навътре-навън, първоначално бавно и пестеливо, после все по-бързо. Беше тихо, чуваше се само съскането на дъха на феро в зъбите й, дрезгавото дишане на логан и тихото жвакане на влажна плът. Тя се притисна в него, прикова го към стената и започна да се извива и усуква, за да се отърве от панталона си. Логан се покашля дрезгаво. «Искаш ли да...» «Се, се...» Тя застана на едно коляно и го прекрачи с другия си крак изплю се в шепа и сграбчи с нея члена му. Измърмори нещо, докато се наместваше, после бавно се спусна отгоре му. Ър, а! Логан я придърпа към себе си и сграбчи едното и бедро. Усети как мускулите в него се напрягат от движенията й. Зарови другата си ръка в мръсната й коса и придърпа лицето й към своето. Панталонът му се бе събрал на топка около глезените и той се опита да го събуе с ритане, но само се оплете още повече. Проклет да е, ако я накара да спре заради проклетия панталон. Ър! И стена Феро с отворена уста и плъзна горещите си меки устни по бузата му. Логан усети по устата си топлия и кисел дъх. Кожата й се търкаше в неговата, залепваше за нея, после се отлепеше. А, изръмжа Логан и Феро започна да притиска към него ханша си напред-назад, напред-назад, напред-назад. Ър. Едната й ръка го сграбчи за брадата и един пръст се пъхна в устата му. Другата ръка беше между краката й и започна да се плъзга нагоре-надолу. Логан усети влажни пръсти, които стиснаха топките му. Доста болезнено. Доста приятно. А! Ър! А! Ър! А! Какво? А! Шегуваш се! Ами! Тък му започвах. Нали ти казах, че мина много време? Явно са били години. Тя се изхлузи от омекналия му член, избърса се между краката и адосано изтри ръка в стената. После легна на една страна, обърна му гръб, сграбчи пълтото и се зави с него. Голям срам, няма що, помисли си Логан. Изруга тихо. Толкова чакане и накрая не успя да задържи. Почеса натъжено лице и зачопли на болата си брада. Едно се знае за Логан, деветопръстия, Голям любовник е, погледна към тъмния силует на Феро. Штръкнала коса, дълъг врат, остро рамо и тънка ръка притиснала пълтото към тялото й. Дори през грубия плат успяваше да различи извивката на ханша й, досещаше се за линиите на тялото й отдолу. Погледна кожата й. Знаеше какво е усещането й. Гладка, лъскава, хладна. Заслуша се в дишането й. Тихо, бавно, топло. Чакай малко. Нещо там долу се раздвижваше отново. Болезнено, но със сигурност се втвърдяваше. Единственото преимущество на многото време скоро после си отново готов. Щеше да е жалко да пропусне възможността, само защото го е било страх да опита. Плъзна се надолу по стената, приближи се до нея и се покашля. Какво? Гласът ти беше рязък и сърдит, но недостатъчно, за да го откаже. Ами, дай ми още минутка, пък после, може би. Той повдигна пълтото и прокара ръка по тялото й. Чу тихото съскане на кожата и е под лънта си. Бавно, много бавно, за да има тя достатъчно време да отблъсне ръката му. Всъщност, не би се очудил много и ако се обърнеше и забиеше коляно в топките му. Но тя не го направи. Феро се дръпна назад към него и голият и задник се притисна в корема му. Едното и коляно бавно се вдигна нагоре. И защо да ти давам друг шанс? Не знам, промърмори Логан и се усмихна. Плъзна ръка през корема и после я спусна между краката й. По същата причина, по която ми даде и първия, Фероп подскочи в съня си и се събуди. Обзея паника, не знаеше къде е, само усещаше, че е в капан. Озъби се, изръмжа и се замята на пода. Замахна назад, слакът и успя да се освободи. Скочи. Скърцаше с зъби, и стискаше и умруци, готова да се бие. Но наоколо нямаше врагове. Само гола пръст, тъмен камък и бледата светлина на сивото утро. И големият бял. Деветопръстия се надигна тромаво и сумтя, и се и се заоглежда с обезумял поглед. Когато не видя никакви плоскоглави, готови да го убият, бавно извъртя поглед към Феро и примигна с подутите си от съня очи. Ао, пръстите му докоснаха окървавената му уста и лицето му се изкриви от болка. Двамата стояха един срещу друг и се гледаха навъсено. Бяха чисто голи, сами насред останките от разрушената мелница. Пълтото, под което бяха спали, лежеше на топка на земята между тях. В този момент Феро разбра, че беше допуснала три сериозни грешки. Беше се оставила да заспи, а от това никога не беше излизало нищо добро. Беше ударила с лакът деветопръстия в устата. Но най-лошото и толкова глупаво и необмислено, че лицето й се изкриви от отвращение при мисълта, беше се чукала с него. И като го гледаше сега, на силната дневна светлина, с залепнала коса, за едната страна на изцапаното му, с кръв белязано лице, с огромното петно от кълта на пода от страни на тялото му, тя не знаеше защо. Може би защото беше изморена, защото й беше студено и защото просто беше искала да докосне някого и поне малко да се стопли. Да не е лошо, това си беше позволила да мисли вчера. Лудост. Сега и за двама им щеше да е по-лошо, сигурна беше. Всичко, което до сега беше просто и ясно, вече щеше да е сложно и объркано. Преди помежду им имаше разбиране, сега щеше да има само объркване. Той вече беше объркан. Изглеждаше засегнат, ядосан. Нищо чудно. Кой обича да се буди от лакът в лицето? Феро понечи да каже «Извинявай», и тогава осъзна. Тя дори не знаеше думата. Можеше да го каже само на кантикски, но беше така ядосана на себе си, че когато го направи, устата й изръмжа думата като обида. И той определено я е прие като такава. Очите му се присвиха и той кресна нещо на неговия език. После грабна панталона си и започна да го обува, като продължи сърдито да си мърмори под носа. Шибан бял, и му феро и стисна гневно юмруци. Сграбчи скъсаната си риза и му обърна гръб. Явно предишната нощ я беше оставила на мокро петно на пода, защото когато я намъкна, измачканият плат залепна като студена кал върху настръхналата й кожа. Проклета риза. Проклет бял. Изкърца гневно с зъби, докато закопчаваше колана си. Проклет колан. Само да го беше държала закопчан вчера. Все старата история. По принцип не е лесно с хората но как така ставаше, че тя винаги успяваше да влуши допълнително нещата. Спря за момент с наведена глава, после понечи да се обърне към него. Щеше да се опита да обясни, че не беше искала да го удари в устата, че никога нищо добро не излизаше от това, че се е оставила да заспи. Щеше да му каже, че е сбъркала, че е искала само да се стопли. Щеше да му каже да почака. Но той вече се промъкваше през паянтовата врата, са събрани на топка дрехи в ръка. Да ти го начукам. И с каферо, и седна да си обуе бутушите. И точно там беше проблемът. Именно това беше направила. Увесил нос, Джизал седеше на изпотрошените стълби на храма и чопляше протритите шевове на скъсания ръкав на пълтото си. Гледаше към необятното море от кал и останките на олкъс. Погледът му не търсеше нищо. Баяс седеше облегнат в каруцата. Изпитото му лице беше мъртвешки бледо. Вените около хлътналите му очи бяха набъбнали а бледите му устни бяха сърдито извити. Колко още ще чакаме? Попита за пореден път Джизъл. Колкото трябва. Отсече я досано магосът, без дори да го погледне. Налага се. Джизъл погледна към брат Лонгфуд, който стоеше, скръстил ръце, по-нагоре на стълбите и гледаше тревожно първия магос. Естествено, вие сте моят работодател и ни най-малко не смятам да ви противореча. Но, тогава не дей, Израмжаба яз, но деветопръстия и жената Малджин със сигурност са мъртви, не се отказа навигаторът. Господарят Лутар съвсем ясно ги е видял да падат в бездната, в бездънна пропаст. Скръпта ми е неизмерима, освен това аз съм търпелив човек, няма по-търпелив от мен, това е само още едно от великолепните ми качества. Но, е, ако ще чакаме тук до края на дните си, боя се, че от това няма да има. Ще чакаме. Озъби се баяс, колкото трябва. Джизъл въздъхна дълбоко, обърна на мръщено лице срещу вятъра и се загледа в града под хълма. Обходи с очи необятната гладка пустош, прорязана тук там от коритата на потоци, изронената сива линия на пътя, която тръгваше от стените на града и пълзеше нагоре по хълма към тях, неравномерното очертание на руините, странно приемници, ферми, села ето ги там долу. Долетя от някъде равнодушният глас на Кай. Джизал се изправи и прехвърли от тежестта си на здравия крак, засенчи с ръка очи и се загледа на където сочеше чиракът. И ги видя, две малки тъмни фигурки на фона на кафявата пустош вървяха в подножието на хълма. Какво ви казах? А, изграчи баяс. За Бога как са оцелели? Поклати недоумяващо глава Лонгфуд. Изобретателна двойка са тези двамата. Джизал усети как по лицето му се разтегля широка усмивка. Само до преди месец не би си и помислил, че някога ще се радва да види Логан, за Ферой дума не можеше да става. А ето го сега ухилен, да уши да ги види живи и здрави. Незнайно как насред тази пустош, изправени заедно пред смърт и опасности, между тях се беше завързало другарство. Странна връзка, която бързо укрепна, независимо от огромните различия помежду им в сравнение с нея старите му приятелства изглеждаха немощни, безцветни и прозаични. Джизал наблюдаваше двете фигури, които изкачваха тромаво стръмния изронен път към храма. Крачеха отдалечени един от друг, все едно, че не се познаваха и не вървяха заедно. Когато приближиха достатъчно, Джизал видя, че приличаха на затворници, избягали от ада. Дрехите им бяха мръсни, разкъсани и висяха на парцали изражението на мръсните им лица беше по-кораво и от остър камък. На челото на Феро личеше голяма рана, хванала коричка. Челюстта на Логан беше цялата издрана, а около очите имаше синини. Джизал закуца да ги посрещне. Какво стана? Как успяхте да... Нищо не е станало. Сряза го Феро. Абсолютно нищо. Израмжа деветопръстия и двамата с нея си размениха гневни погледи повече от очевидно бе, че бяха преминали през ужасни изпитания, за които не желаяха да говорят. Без да каже и дума повече, Феро се запъти към каруцата и започна да рови извещите отзад. Логан спря с ръце на кръста и я изгледа навъсено. Е, смотолеви неловко джизъл. Добре ли си? Очите на деветопръстия се извъртяха към него. О, върхът съм, отвърна подигравателно той. По-добре не съм бил никога. Как, мамка му, успяхте да измъкнете каруцата, конете самия издърпаха навън. Вдигна рамене чиракът. Господарят Кай обича да омалуважава нещата, нервно се изкикоти Лонгфуд. Това препускане към южната порта на града беше истинско приключение. Измъкнали сте се с битка, така ли? О, не и аз, разбира се, битките не са сред моите. Така си и мислех. Логан се наведе и се изплю сърдито на земята можем поне да опитаме да проявим малко признателност. Изграчи Баяс. Въздухът свистеше и хриптеше в гърлото му при всяко издишване. Все пак има толкова много, за което да сме благодарни. Всички сме още живи. Сигурен ли си? Ядно подметна Феро. Ти нямаш много вид на жив. Джизъл осъзна, че е напълно съгласен с нея. Ако първия магус беше умрял в Олкас, пак нямаше да изглежда толкова зле сега, дори и да беше започнал вече да се разлага. Феро свали разпраната си риза и гневно я захвърли на земята. По слабия и гръб заиграха мускули и жили. Кво зяпаш, бе мамка му? Озъби се на Джизъл. Нищо, отвърна той и заби поглед в земята. Когато се осмели да вдигне отново очи, Феро вече закопчаваше чистата риза. Е, не точно чиста. Същата риза Джизъл беше носил преди няколко дни. Тази е една от моите, Феро му хвърли такъв кръвнишки поглед, че той отстъпи крачка назад. Но няма никакъв проблем да я вземеш, естествено. Се се, отвърна Феро и взе да загащва ризата в панталона си. Мушкаше яростно дрехата надолу и гледаше така свирепо, все едно ръгаше някого с камата си. Най-вероятно мен самия, помисли си Джизъл. Като цяло не се получи сърцераздирателната другарска среща, на която се беше надявал – въпреки че в неговите очи поне напираха сълзи. Ще ми се никога повече да не видя това място, подхвърли тъжно. Съгласен, каза Логан. Не е толкова безлюдно, колкото го мислехме, а? Дали ще можеш да измислиш някакъв друг път за навръщане? Бая се намръщи. Би било благоразумно от наша страна. Ще се спуснем по реката до Калкис. От тази страна, по-надолу по течението има гори. Няколко здрави дънера, привързани заедно, и могъщата Аос ще ни отнесе право до морето. Или в гроба, споменът за препускащите води в каменния каньон, беше все още жив в мислите на Джизал. Моите надежди са в полза на положителния резултат. Както и да е преди да мислим за връщане, ни чакат още доста мили път на запад. Така е Ким на Лонгфуд, включително преход през страховитите планини. Чудно, каза Логан. Нямам търпение да ги видя. Аз също. За беда не всички коне оцеляха, навигаторът вдигна вежди. Имаме два за каруцата и два за яздене, което ще рече, че двама остават без кон. Аз без друго мразя проклетите твари, каза Логан, отиде до каруцата, качи се отзад и се намести срещу баяс. Настъпи дълго мълчание. Всички обмисляха положението. Два коня, трима ездачи. Нямаше изход от ситуацията. Лонгфуд пръв наруши мълчанието. Аз, разбира се, ще се нуждая от кон, за да определям маршрута ни. Работата на съгледвача е от първостепенна важност за всяко пътуване, но за беда изисква кон. Аз май по-добре да яздя, промърмори Джизал, с този крак. Феро погледна към каруцата. Джизал видя как за миг очите й се срещнаха с очите на деветопръстия, и в този поглед имаше забележима враждебност. Аз ще вървя, каза сърдито тя. Посрещане за герои валеше когато началник Глокта близаше с Куцука Нефадуа. Гаден ситен дъждец и силен вятър от към морето, от които подвижният мост на кораба, скърцащото дърво на кея и каменната настилка бяха станали хлъзгави като рибешки люспи. Глокта прокара език по изранените си венци, разтри бедрото на сакатия си крак и смръщено огледа сивата крайбрежна улица. На десетина крачки от него двама начумерени стражи стояха облегнати на порутената стена на един склад. Малко по-нататък група докери водеха разгорещен спор за камара сандъци. Един треперещ просик тръгна към него, но веднага се отказа и изчезна на някъде. А, няма ли ги тълпите от ликуващи поданици на Съюза? Къде ли е килимата от цветя? И къде ли са се покрили припадащите от вълнение девици? Всъщност не беше ни най-малко изненадан от подобно посрещане. И предишния път, когато се връщаше от юг, беше абсолютно същото. Тълпите рядко си дават зор с за победение, независимо колко смело се е бил, какви са му жертви, е направил или колко нищожни са били шансовете му за успех. Девиците се подмокрят от победи, без значение колко са незначителни и напълно безсмислени. Но при едно направих всичко възможно най-много да се изчервят. Боя се, че същото се отнася и за архилектор Една особено свирепа вълна се разбива вълнолома, и запрати в гърба му душ от противни пръски морска вода. Подгизнал от студена вода, глокта залитна напред, подхлъзна се и за малко да падне. Прекоси задъхан кея и се вкопчи в лигавата от вода стена на порутената барака от среща. Вдигна очи и видя, че стражите го зяпат втренчено. Нещо интересно. Озъби им се глокта и двамата моментално вдигнаха яките и се обърнаха на другата страна. Глокта се уви в пълтото си чието пешове бяха неприятно залепнали към мокрите му крачоли. Няколко месеца под слънцето и спираш да мислиш, че някога пак ще ти е студено. Колко бързо забравя човек. Огледа на празните докове. Колко бързо забравяме всички. Отново у дома. Фрост имаше доволен вид, докато слизаше по подвижния мост с съндъка на глокта в ръце. Не си падаш много по горещините, а? практикът поклати масивната си глава штръкнала на мокри, фандъци бяла коса и почти се усмихна на ситния зимен рамеш. Северард слезе след него и вдигна глава към сивите облаци. Спря за момент в края на подвижния мост, после стъпи на каменния пристан. Хубаво е да си отново у дома, каза той. Ще ми се да можех да споделя ентусиазма ви, но нещо не ми се получава да мисля така. Негово високо преосвещенство ме повика обратно и съдейки по това, в какво положение оставихме Дагоска? Май срещата няма да мине добре. Ей, на това му викам аз омалуважаване на фактите. Вие по-добре се покриете някъде за няколко дни. Да се покрие ли? Не смятам да излизам от Бърдака в продължение на седмица. Мъдро решение Северарт. В случай, че не се видим отново, успех. Винаги началник. Очите на практика блеснаха. Глокта проследи, с поглед, отдалечаващия се към по-съмнителната част на града практик. Просто още един ден от живота на практик Северарт. Никога да не се замисляш за повече от час напред. Каква благодат! Проклета страна с проклето гнусно време, изрупта Витари с напевния си акцент. Трябва да вървя да говоря със Сълт. Ха, аз също, извика с престорено въодушевление Глокта. Какво невероятно съвпадение! Прега на ръка и предложи лакатя си. Да отидем да видим негово високо преосвещенство заедно, като двойка. Тя го изгледа. Добре. Но двамата ще трябва да почакате още малко за главата ми. Само, че първо се налага да се отбия за малко на едно място. Върхът на бастуна и стропа по вратата. Никой не отвори. Проклятие. Гърбът го болеше ужасно. Трябваше да седне. Отново почука с бастуна. Този път по-силно. Пантите изкърцаха и вратата се отвори. Отключено е глокта се намръщи и бутна вратата. Касата беше разцепена отвътре, а бравата – счупена. Разбивана е. Прекрачи прага и влезе в антрето. Къщата беше празна и лед студена. Никъде не се виждаше и една единствена мебел. Все едно се е изнесла. Но защо? Единият му клепач потрепери. През цялото време в Дагоска почти не се бе сещал за Арди. Други дела изглеждаха много по-наложителни за момента. Единственият ми приятел ми възложи това, ако е станало нещо с нея. Глокта посочи стълбището, Витари кимна и тръгна. Докато се изкачваше безшумно нагоре, се наведе и извади в движение нож от единия си бутуш. Глокта посочи напред и Фрост тръгна във вътрешността на къщата, като се придържаше до стените. Вратата на всекидневната беше открехната. Глокта провлачи крак до нея и я отвори. До прозореца с гръб към него седеше Арди, бяла рокля, тъмна коса, точно както я помнеше. Когато пантите изкърцаха, видя главата и да се извръща леко към вратата. Жива е, но стаята изглеждаше доста променена. Беше абсолютно празна с изключение на стола, на който седеше тя. Празни въросани стени, голи дъски на пода и прозорци без завеси. Вече нищо не е останало, ядосано каза Арди стреперещ дрезга в глас. Очевидно. Глокта се намръщи и пристъпи в стаята. Казах ви, нищо не е останало. Тя се изправи все още с гръб към вратата. Или все пак решихте, че ще вземете и стола? А? Обърна се рязко, сграбчи облегалката, вдигна стола над главата си и списък го запрати към вратата. Столът се блъсна в стената до вратата и в стаята се разлетяха парчета дърво и мазилка. Един от дървените крака, профуча, покрай лицето на глокта и падна въгъла, останалото се сгромоляса на пода във вид на прашни парчета на трошено дърво. Много мило от твоя страна, промърмори Глокта, но предпочитам да остана прав. Ти, Глокта видя през рошавата и коса, как опулва очи от изненада. Лицето на Арди беше изпито и бледо, не каквото го помнеше. Роклята й беше измачкана и прекалено тънка за студа в стаята. Тя безуспешно се опита да я поприглади с разтреперани ръце, после взе да оправя кичурите на немитата си коса. В следващия момент избухна в гърлен смях. Страхувам се, че не съм подготвена да приемам посетители. Глокта чу тежките стъпки на Фрост в антрето и миг по-късно го видя да изниква на прага с стиснати юмруци. Всичко е наред. Вдигна пръст Глокта. Чакай отвън. Албиносът изчезна в мрака на антрето, а Глокта прекоси скуца нескърцащия пот на всекидневната. Какво е станало тук? Оказа се, че баща ми съвсем не е бил в такова добро финансово състояние, както смятаха всички. Устните й се изкривиха. Имал е дългове. Малко след като брат ми замина за Англанд, дойдоха да си вземат дължимото. Кой? Човек на име Фалу. Взе всички пари, които имах, но се оказаха недостатъчно. После взеха сребърните прибори и малкото бижута, останали от майка ми. Дадоха ми 6 седмици да набавя останалата сума. Освободих прислужницата си, Продадох всичко, което успях, но искаха още. И пак дойдоха. Преди три дни изнесоха всичко. Фало ми каза да съм се благодаряла, че ми оставя роклята на гърба. И ясно, Арди пое дълбоко въздух и потрепери, докато го издишваше. От тогава седя пред този прозорец и мисля откъде момиче без приятели и роднини може да изкара някакви пари. Погледна го в очите. Сетих се само за един начин. И смея да твърдя, че ако имах кураж, до сега да съм го направила. Глокта издиша шумно през стиснати зъби. Значи имаме късмет, че си такава страхливка. Той измъкна единия ръкав на пълтото си и смъка се заизвива, за да го отърси от гърба си. След като най-после успя, се засуети с бастуна, докато го прехвърляше в другата ръка, за да се отърве окончателно от пълтото. Мамка му, дори жест, не мога да направя с малко повече финес в движенията. Най-накрая протегна ръка, и залитайки леко, и подаде пълтото. Сигурен ли си, че нямаш повече нужда от него? Вземи го. Така ще ми спестиш обличането на проклетото нещо. Това предизвика нещо като усмивка на лицето й. Благодаря ти, рече Арди и се наметна. Опитах да те намеря, обаче не знаех къде си. Съжалявам, но сега съм тук. Вече няма нужда да се тревожиш за нищо. Тази вечер ще пренощуваш при мен. Жилището ми не е голямо, но все ще измислим нещо за една нощ. Когато заплувам по корем във водата при доковете, ще се освободи достатъчно място, а после, утре ще се върнеш тук и ще завариш къщата каквато беше. Но как? Вторачи се в него арди. О, аз ще имам грижата. Но сега първо да те заведа на топло. Началник Глокта. Приятел на самотните. Докато той говореше, Арди притвори очи и задиша тежко през носа. Започна леко да се олюлява, сякаш повече нямаше сила да стои. Странно как трудностите ни държат на крака и докато ни натискат отгоре, успяваме да им устоим. Но изчезнат ли, силите моментално ни напускат. Глокта протегна ръка да я подхване да не падне и почти докосна рамото й, но в последния момент очите й се отвориха, тя се изпъна отново и той дръпна ръката си. Началник Глокта, спасител на млади дами в беда, поведе Арди през антрето до разбитата врата. Дай ми само минутка с моите практици. Разбира се, Арди вдигна глава и го погледна с големите си зачервени от плач черни очи. Благодаря ти, кой каквото ще да казва, ти си добър човек. Глокта едва потисна на пошилия го смях. Добър човек? Съмнявам се, че Салем, Рюс ще се съгласи с теб. Или пък Гофред Хорнлак, или магистър Коулт, или Корстен Дан Вурмс, генерал Висбрук, инквизитор Харкър, или който и да било от стотиците други, пръснати с наказателните колонии в Англанд или обкръжени и чакащи смъртта си в Дагоска. При все това, Арди Уест мисли, че аз съм добър човек. Странно и не съвсем неприятно усещане. Почти като усещането да си отново човек. Жалко, че вече е толкова късно. Когато Арди излезе навън, наметната с пълтото му, той кимна на Фрост да се приближи. Имам задача за теб, стари приятелю една последна задача. Глокта стовари ръка на огромното рамо на обиноса и го стисна. Познаваш ли ли хвар на име Фалу? Фрост кимна. Искам да го намериш, да си поговорите и да се постараеш да боли. Доведи го тук и му обясни кого е обидил. Всичко тук да се възстанови, да стане по-добре, откакто е било преди, така ще му кажеш. Дай му един ден. Ако не стане, го намери отново, където и да се е покрил и започни да го режеш ясно, ще ми направиш тази услуга, нали? Фрост кимна отново и розовите му очи проблеснаха в мрака на антрето. Сълт ни чака, подхвърли Витари. Стоеше на стълбите, опряла лакти и провесила ръце от парапета. Естествено, глокта примижа от болка, докато куцаше към вратата. А ние не искаме да караме негово високо преосвещенство да чака. Так, туп, болка, това беше ритъмът на походката му. Първо увереното так – от тока на десния му бутуш, после отекващото по коридора туп от бастуна и накрая безкрайното провлачване на левия крак, придружено от познатата пробождаща болка в коляното, задника и гърба. Так, туп, болка, беше извървял цялото разстояние от доковете до къщата на Арди, а оттам до Агрионт, а после чак до тук, високо горе в палатата на въпросите. Докуцах, сам, без чужда помощ. Сега всяка стъпка беше равна на агония. Всяко движение кривеше лицето му от болка. Сумтеше, потеше се проклинаше. Но проклет да съм, ако забавя крачка. Обичаш нещата да стават по трудния начин, а... Промърмори Витари. Че защо пък да е по лесния? Сопна се Глокта. За твое успокоение този ни разговор най-вероятно ще се окаже последният, който водим. Защо тогава си правиш труда? Защо просто не избягаш? Глокта прихна в случай, че не си забелязала, аз съм изключително слаб бегач. Освен това съм любопитен. Любопитен да разбера, защо негово високо преосвещенство не ме остави да гния в дагоска задно с останалите. Любопитството ти може да се окаже смъртоносно. Ако архилекторът иска смъртта ми, куцането в обратна на него посока няма да ми помогне много. По-добре да я посрещна изправен пред него. Внезапен спазъм в крака го накара да примижи. Или седнал но при всички положения лице в лице и с отворени очи. Ти решаваш. Точно така. Може би е последният избор, който правя. Двамата влязоха в предверието на кабинета на Сълт. Глокта наистина остана безкрайно изненадан, че беше успял да стигне чак до мястото. През целия път нагоре очакваше да бъде хванат от всеки маскиран практик, с когато се разминаваха по коридорите, и всеки облечен в черно инквизитор да изкрещи заповед за незабавното му арестуване но ето ме сега тук. Всичко си беше по старому, масивното бюро, тежките столове, двамата едри практици от двете страни на огромната врата. Аз съм, началник Глокта, разбира се, секретарят на Сълт, сведе почтително глава. Можете да влезете веднага. Негово високо преосвещенство ви очаква. От отворената врата на кабинета на архилектора се процеждаше светлина в мрачното предверие. Аз ще изчакам тук. Витари се стовари на един от столовете и преметне крак върху крак. Няма да се наложи да чакаш дълго. Това ли са последните ми думи? Глокта изруга на ум, докато пристъпваше към вратата. Трябваше повечко да се постарая, да измисля нещо по-възвишено. Поколеба се, когато застана на прага, пое дълбоко въздух и влезе. Същата просторна овална стая. Същите тъмни мебели, същите мрачни картини по светлите стени, същият огромен прозорец с същата гледка към университета и кулата на Създателя. Няма скрити под масата убийци, няма притаил се зад вратата палач с секира в ръце. Само Сълт седнал на бюрото си с писалка в ръка, чието перо се плъзгаше плавно по лист хартия пред него. Началник Глокта, архилекторът скочи и се понесе по лъснатия под към него с елегантна походка и развяна зад гърба бяла дреха. Така се радвам на благополучното ви завръщане. Лицето на Сълт изглеждаше съвсем искрено и това накара Глокта да смръщи чело. Беше подготвен за почти всичко друго, но не и за такъв прием. Сълт му поднесе ръката си и камъкът на пръстена му заискри с виолетови пламъци. С изкривено от гримасата лице Глокта се наведе да го целуне. Служа и се подчинявам, Ваше високо преосвещенство. Изправи се с мъка. Ха, няма нож в гърба. Междувременно Сълт вече се носеше с елегантната си походка към бюфета и се усмихваше ведро. Заповядай се дни, ако обичаш. Не е нужно да чакаш покана. От кога? Глокта се намести с пъшкане на един от столовете, без много да се задълбочава в търсене на стърчащи от седалката отровни шипове. Сълт беше отворил една от вратичките и ровеше и бюфета. А така сега ще извади зареден арбалет и ще ме простреля в шията. Но вместо това в ръката му се появиха две чаши. Предполагам, готов си да приемеш поздравления. Подхвърли през рамо сълт. Моля, примигнал задачен глокта. Поздравления, отлична работа. Усмихна му се сълт и сложи чашите на кръглата маса. После свали запушалката от гарафата. Какво да кажа? Какво да кажа? Ваше високо преосвещенство. Дагоска. Искам да бъда напълно откровен с вас. Когато напусках Дагоска, градът беше на път да падне. Предполагам, съвсем скоро ще бъде превзет. Разбира се, че ще бъде. Сълт махна пренебрежително с облечена в бяла ръкавица ръка. Градът беше обречен още от самото начало. Единственото, на което се надявах, беше да дадеш добър урок на гуркулите. И как само го направи глокта, а, наистина, как само ги накара да си платят. Значи, всъщност, сте доволен. Глокта едва се престраши да използва думата. Не, аз съм направо очарован. Лично да бях нагласил нещата, пак нямаше така добре да се получат. Некомпетентността на лорд-губернатора, предателството на сина му, перфектна демонстрация на степента на неадекватност на местните самоуправления в кризисни моменти. А предателството на Айдари изложи на показ дволичието на търговските гилдии, съмнителните им контакти и липсата на всякакъв морал. Гилдията на търговците на подправки последва съдбата на текстилната и търговските им права са вече в наши ръце. Двете гилдии си отредиха място на сметището на историята и сложиха край на влиянието на търговската класа. Сега на всички е ясно, че единствено инквизицията на негово величество демонстрира безпримерна лоялност пред заплахата на най-върлите врагове на Съюза. Трябваше да видиш лицето на Маровия – когато представих самопризнанията пред висшия съвет, Сълт напълни чашата на Глокта догоре. Много мило от ваша страна, ваше високо преосвещенство, смънка Глокта и отпи, както винаги от лично вино. И тогава той се изправи пред висшия съвет и, забележи пред самия крал, и най-отговорно заяви, че ти няма да удържиш града и седмица, след началото на атаките на Гурколите, архилекторът избухна в смях. О, трябваше да си там! и да чуеш с ушите си. Обеден съм, че ще се справи доста по-добре, казах аз. Напълно съм убеден, че ще се справи много добре. На това му казвам аз сериозна подкрепа. Два месеца, глокта. Облечената в бяла ръкавица, ръка на сълт, плесна по масата. Два месеца. С всеки изминал ден, онзи все повече заприличваше на пълен идиот. А аз на герой. Така де, ние поправи се сълт. Ние сме героите. Аз само трябваше да седя там и да се усмихвам. О, трябваше да ги видиш. С всеки следващ ден отдръпваха по малко столовете си, по-далеч от Маровия, по-близо до мен. И миналата седмица гласуваха за повече правомощия на инквизицията. 9 срещу 3 гласа. 9 срещу 3. Следващата седмица ще стигнем още по-напред. Ще видиш. Как успя да постигнеш това, Глокта? Архилекторът го погледна очаквателно. Първо, продадох се на банката, която финансираше текстилната гилдия и използвах финансовите постъпления, за да подкупя възможно най-ненадежния наемник в целия свят. След това убих невъоръжен пратеник, дошъл да преговаря под бяло знаме и накрая изтезавах. Не, смлях има малко момиче от прислугата. Он също така пуснах най-големия ни предател на свобода. Безспорно героична постъпка. Как наистина успях? С много работа, рече Глокта очите на Сълт трепнаха и това не обягна на глокта. Раздразнение ли беше това или недоверие, но каквото и да беше, изчезна мамига. Сработливост разбира се. Сълт вдигна чаша. Второто по важност – качество. Нарежда се непосредствено след безпощадността. Харесва ми стилът ти. Глокта винаги съм го подчертавал. О, нима! Но вместо отговор Глокта наведе признателно глава. Докладите на практик Витари бяха изпълнени с възхищение. Особено ми допадна как си се справил с гурколския емисар. Това със сигурност е изтрило, макар и за кратко, усмивката от лицето на онова арогантно прасе императора. Ха, явно наистина е спазила своята част от оговорката. Интересно. Да. Всичко върви по план. Освен пакостите на селячеството и Англанд, естествено. Жалко за Ладисла. Какво се е случило с Ладисла? Попита очудено Глокта. Не си ли чул? Лицето на Сълт придоби огорчен вид. Поредната бляскава идея на Маровия. Беше си наумил да вдигне малко репутацията на принца, като му повери командването на собствена част в севера. Повстрани от събитията, където да е на сигурно място, а при завръщането си да се окичи с бойна слава. Признавам хубав замисъл, само дето встрани от събитията се оказало точно в центъра им, за което принцът платил с главата си и цялата му армия също, така ли, няколко хиляди предимно с гънта, която благородниците изпратиха като наборници. Нищо съществено. Остенхорм е още в наши ръце, пък и идеята не беше моя, така че никакъв проблем. Между нас да си остане, може би така е дори по-добре. Този Ладисла беше направо непоносим. Отколко скандали съм го отървавал. Така и не се научи да си държи панталона за копчан този малоумник. Рейнолд изглежда съвсем различен. Прагматичен, разсъдлив. Прави каквото му се каже. Да, определено така е по-добре. Естествено, ако не вземе и той да тръгне на някъде и не умре там, тогава вече сериозно ще загазим. Сълт отпи глътка вино и го завъртя в устата си с огромно задоволство. Глокта се покашля. Сега, докато си в добро настроение. Има един друг въпрос, който бих искал да обсъдят с вас, ваше високо преосвещенство става дума за гуркулския шпионин, който действаше в града. Тя се оказа, как да обясня това, без в същото време да прозвуча като ненормален, но Сълт отново се оказа напред с информацията. Знам, ядач. Знаеш, дори това, архилекторът се облегна назад и поклати глава. Езическа отврат. Направо като излязла от приказките. Ядене на човешка плът. Но в дивия юг явно се ширят подобни практики ти не се тревожи, вече направих запитване по въпроса. И кой би могъл да внесе яснота по такъв въпрос, архилекторът не отговори, но устните му се извиха в зловеща усмивка. Сигурно си изморен. Там е крайно изтощително. Жега и прахоляк дори през зимата. Почини си. Заслужил си. Ако изникне нещо, ще пратя да те повикат. При тези думи Сълт взе писалката в ръка и се надвеси над листовете хартия на бюрото си, така че не остави друго на глокта, освен да закуца към вратата си списано на лицето недоумение. Изглеждаш почти все едно си още жив, подхвърли Витари, когато той излезе в преддверието. Вярно. Или поне до толкова, доколкото по принцип ми е възможно. Сълт беше доволен. Глокта все още не можеше да повярва на случващото се. Сълт и доволен. Дори думите не звучаха реално една до друга. Много ясно, че ще е доволен, след всичките хвалби по твой адрес, които му написах. Хеме, глокта се намръщи. По всичко личи, че ти дължа извинение. Задръж си го. Не ми дреме за извиненията ти. Просто следващия път ми има и доверие. Звучи ми приемливо. Глокта погледна крадешком към нея. Шегуваш се, нали?